Позава в асансьора. Добре ли е, брат? Един огромен път пред вратата на мазето му. Развиш, той го е качил във Viber групата и е написал и пичове сад. Кой беше? Тони 088. За да не те накара се регистрираш, той човека директно хаква системата. Развиш, той името му е Тони 088, брат. За кого се регистрирам? Това е класиката на българина. Една леля един път си беше цъкнала имота. Обаче толкова се беше изкефила, че си изчистила фурната много добре. Беше клекнала да си цъкне фурната. Ти го помня, брат. Да. Който си въвеждал контакта, примерно, ако е бил ядосан, пише двустайна гнусна панелка, смъртлива, стара чанта. Той сяда, телефона, ало, обаждам се за една двустайна кочина, която отдава ти риск. Човек еднат няма не пушачи, да има трудов договор, който наемодателя ще те прегледа, лична карта, семейство, майка с дете, без двойка, първо иска да разговаря с кандидата на камера, Viber, след това може да се организира. Представяш? Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Различния брокер. Мисля, че днес ще ми е един от най-трудните епизоди. Първо, защото преговарям с Асен да става ко-водещ. Преговорите са тежки, иска голям хонорар. Освен това, за трети път се включва. Ще станем нещо като Юксел Кадриев, Юксел Оре от новините и спътничката му. Ани Салич. Ани Салич. Обаче, кой ще е Ани Салич? Нека, после ще го изчистим. Откакто ме обявиха, че съм Наталия Симеонова на брокерите, няма никакво значение кой къв ще. Добре, окей. Ние ще сме просто в професионална роля, така че може да се редуваме кой да е Ани Салич. Освен това, днеска подкаста е пълен само с гости, които вече са участвали в подкаста. Денис, може да го познавате от първото видео, първото му видео, то беше в много първите серии на подкаста, където си говорихме за това колко е важно да използваш специализиран брокер спрямо нуждите, които имаш излизайки на пазара. Тоест, излизаш да инвестираш, ползваш брокер, който е добре запознат и развит в сегмента на инвестиции. Излизаш да купуваш парцели, трябва ти брокер, който е специализиран в този сегмент. И така нататък. И най-пресният ми гост, който е от предходното видео, ние буквално само се свалихме резите и си облякахме тениските, защото сега няма да ни е официално видеото. Смисъл, ще си говорим за това какво се случва в интернет. И Тодор Пастърмаджиев, Lions Group, не ти обърках името, не? Защото много бързо го предъвках. Да, много трудно. Много бързо го предъвках, извинявай, да. С него говорихме предходното видео, на което му е интересно за петте най-често срещани инвестиции в България. Купил, дай под наем, house hacking, fix and flip, стратегията бр и купуване на апартаменти с цел даване на хотелски принцип. Малко дълго представяне стана, обаче много гости, много голямо представяне. Целта на днескашния епизод е да ви потопим в интернет и да се посмеете заедно с нас, да видите какво се случва в интернет порталите, какво се случва в Facebook групите и някъде там, измежду целия смях, ще се опитаме да ви покажем как не трябва да изглеждат вашите обяви или как трябва да изглеждат вашите обяви. Или ако искате просто разнообразите да си поемете някаква глътка свеж въздух. Да, да. Пичове, само да не псуваме много, ще е да важно. Смисъл, да, може да псуваме една идея по-така тънко. Аз ще дам тон на разговора, като първо искам да поздравя моя най-нов брокер, Владислав Стоилов. Той специално помоли да го поздравя в това видео. Той е на 19 години. От 3 месеца се занимава с брокерство и с продажби. Успя да затвори 2 сделки с купувачи и една продажба за над 200 000 евро. Браво, Влади. Браво, браво, момчето. Значи за 19 годишно момче това е чисто разцепване. Новото поколение има потенциал. Естествено има си и своите недостатъци. Веднага включвам на темата. Правим сделка. И човека трябва много бързо да закупи имот. При което аз го викам в офиса и той споделя критериите на своето търсене. При което каза, не съм претенциозен, имам доста малък бюджет, наясно съм с това нещо. Където ми намерите имот, аз съм съгласен, ако мога да вляза веднага, да го купя. Единственото му изискване е да няма много цигани. Да. При което записва, нали, Влади всичко и му казвам, пусни една публикация в групите, за да можем колегите, ако имат нещо да извадят. Ако има нещо, да ти изкарат, нали, някаква информация и така. Минава деня, вечер, точно преди лягане, скровам си така Фейсбука както обикновено и какво да видя, моя хубав служител изтопурчил търсенето си, колеги, търся имот, ери си какъв, ери си и телефон на клиента. И отдолу, не, и отдолу. И да не е в район с много цигани. И при което веднага
При което веднага той беше ми пратено 3-4 пъти на страницата. Дай, брат, качай, качай, дай. Искаш ли? Щеш да е по-лесно да напише без ЖК Сердика, без Красна Поляна. Но нека, и да, начин да приключи. Да бъде малко по... Нали, ние не категоризираме хората, какви са под тяхната сексуалност, националност, дали са от малцинства. Просто му казах да си... Да си промени публикацията. Преди 7-8 години имах един случай, в който, нали, като развивахме първия си екип, и имаме едно момче, нов брокер, ама той е чисто нов брокер. Празна дъска. Той никой път не е бил брокер, той на огледи даже не е ходил. И аз го обучавам, нали, като всеки брокер си минава през коловката, обаждането на студентите контакти. И сяда е в базата данни, примерно, който си въвеждал контакта, примерно, ако е бил ядосан, пише двустайна гнусна панелка, смъртлива, стара чанта, не знам си какво. И той сяда, отваря телефона. Ало, обаждам се за една двустайна кочина, която отдава ти ересикари. Ето е добро. Аз просто го изчаках да свърши разговора. Викам ви сега, не е необходимо дословно да ги кажеш тези неща. Така че, когато един брокер е нов... Е нов, може би, да. Някой път в хъса ентусиазма си... Е, примерно, аз като бях нов брокер, ставах сутринта в 7 часа, защото менеджера ми казва, че днеска трябва 50 студени контакта да направиш. Аз викам, добре бе, 7 часа сутринта. Ало... И се почва, бебе, мама, тя бе, баща, тя бе, баба, тя бе, тъй ще правил, не ще правя. Развеш, толкова неща не ма бяха правили от 7 до 9 всеки ден. И после си викам, нали бе, то май не е нормално да звъниш по това време. Обаче, всеки нов брокер, като е много надъхан, прави такива мазаляци, като това с... Абе, да няма цигани, нали? Ема, аз съм си правил този експеримент. Пускам нарочно обява като физическо лице преди много години и нарочно я пускам в 11 вечерта, защото знам, че има олигофрения, дето и след 10 звънят. Има такива. И пускаме в 11 и викам, сега, нали, чак толкова малумници няма да има след 11 да звънят. Пускам обявата и от 7 сутринта се почват... уроците на студените обаждания при брокерите. Пак ще и почват всичките агенти. Добро утро! И аз викам, изчезвай. Телефона. Интересното е, че над 30 обаждания имаше до 8.30. Но, което означава, че... Да. Което е добре, да. Викам... Между другото, представях техните два епизода много добре, защото всеки, който му е интересно, може да се върне и да ги изгледа. Те имат повече стойност. А пропуснах да представя епизода на Асен, в който, в смисъл, с него имаме два епизода. В първия епизод малко понахейтихме селския живот и в полза на градския живот, защото ние смятаме, нали, че в нашата държава, спрямо начина, по който се развива държавата, може да имаш по-високо качество на живот в града. Обаче във втория епизод, 2 часа и половина, буквално се разцепехме от стойност за продавачи, за купувачи, за наематели, за наемодатели, за всеки по нещо. Така че, който иска, може да се върне към твой епизод. 2 часа, спокойно може да напусне, докато тренира, докато мие чиниите, докато пае някои неща с жена. Има много умни неща. Той ще е за 2 минути и няма може. Като каза... Сега иска тя кажа, че от вашата страна е помната част. Ние тук сме варненци, нали, малко по... Като каза селския живот, веднага ми изкача във връзка с темата една история. Пускат колега от голяма агенция, което също е доста интересно, как, нали, минава валидация, още обява преди да се пусне в сайта на агенцията, как се е случило, не знам, но пуска се селска къща за продажба близо до София и предполагам, че едно от помещенията, което е било извън къщата, е използвано за колене на агнета, прасета и такива неща. Да. И аз сутринта рано, нали, моята първа задача, и аз тогава като новоизлюпващ се брокер, да разглеждам всички нови обяви и виждам сега новата обява, някаква къща, добра цена, изглежда добре. И в последните снимки виждам това помещение. Представете си снимката. Един стол по средата на стаята, цялата земя в кръв. При което братан четеш първото заглавие. Спешна продажба. Да. И в този момент си почваш да се чуеш. Сега тук убийство ли е станало? Нали, тогава бяха и тези, нали, наглите, това, онова. Да. Викам, тук някой да не са го... Може да им е била Airbnb. Не се да не са го... Някой да са го изнудвали нещо. И просто това са елементарни неща, в които може би брокера... Затова е редно да има някаква валидация от някъде. Брокера в хъса си да покаже целия имот, да покаже всички помещения, не си дава сметка как отблъсква клиентите, да. И той не просто ги отблъсква. Това е просто ненормално да качиш подобна снимка, защото първоначалнат, нали, един човек, който се замисли, да, ще каже, тук селска къща, сигурно са коли агнета. Обаче един друг човек ще си каже, това е обект на убийство. Нали? В Америка има много такива къщи, които са гост, нали, които са
продават именно защото са случили разни има неща там. Ема трябва и продавачите да са в съзнание вече. Не може ти да дадеш на един брокер да ти го предлага. Аз го казвам от гледна точка на почти винаги, когато продавам имоти, аз искам да видя предварително обявата. Да. И сега аз не се бъркам на брокера, той си има стратегия, маркетинг, къде ще рекламира, на кои хора ще го праща. За мен това няма значение. За мен е важен крайния резултат. Да продадеме. Аз искам си взема моите пари като инвеститор. Обаче да изкараш някаква обява с аматьорски снимки, да снимаш насякъде разфърлено дрехи. Имаше някакви обяви с някакви полуголи жени, дето имаше снимани. Той е снимал докато... Имало ли го? Какво? Ти беше качил една обява на една баба, която беше погащи жената. Това е несериозно вече. И ти като продавач трябва поне малко си в съзнание да кажеш, ей, пич. Аз като каза за гащи, една леля един път си беше цъкнала имота, обаче толкова се беше изкефила, че си изчистила фурната много добре и беше клекнала да си цъкне фурната. Ти го помня, врата, да, беше да, завижда. Да. Всичко, помня, което помня. Има да и се вижда и се гледаше на снимката, разбираш, там каза, не ти трябва въображение. Като каза гащи, един телефонен разговор, скъпа, сваляй гащите, защото Денис пристига за комисионната. Е, добре, миличък, ние никакви ли пари нямаме да му платим. Не бе, сваляй ги от парното. Радиатора ги сваляй. Да не ги гледа. Именно. Хора, ви между другото, много е яко, защото си говорим такива неща за тия снимки. Е, може би трябва да направим някаква по-лична група, защото ми се пращат много брутални неща. Са много яки, много смешни. Да, които не мога ги пусна във фейса, брат, защото деца смеем с Десо, моя колега, дето е другия мозък в целия смях зад страницата. Като има едно меменце, двама генерали с супер много значки. Да. Той сме ни с бановете, всички дет сме получили. Брат, аз всякът ма баннат и по един месец, ма няма никакъв. Мене последния път ми беше 45 дена, между другото заради имоти. 45 дена бан, викам, толкова ли чувствителни станах хората. Момчета, искам да ви покажа един имот. Ако ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, ако живеете в чужбина или имате повече от един имот, който отдавате под наем, ако предстои станете наемател или наемодател на пазара на наеми, може да се възползвате от безплатните консултации, които ви предлагам, за да може да тръгнете по пътя към най-добрата сделка. Ако ще купувате имот с кредит, възползвайте се от кредитните консултации, които мога да ви предложа, или рефинансирайте вашия стар кредит при възможно най-добри условия. Погледнете го този имот. Тук искам да се абстрахираме от цената, защото аз тия съм ги скриншотите съм ги варил от моята страница, защото нямах време да търся актуални. Обаче тук целта ми е да акцентирам на една от най-големите грешки, които правят част от брокерите и огромна част от собствениците. Но това е частно лице. Частно лице ли? Да. Да. Той си е цъкнал. И сам на един чершав си е написал продава се да. Със спрей. Да. Абе, може и от брокер да е, защото му е скрил телефона. Вижте, телефона е скрит тук с пените е ударен. Да, възможно. Да. Апартамента трябва да е тристаен, а пък е 61 квадрата. Каква е разликата между тристаен ново строителство и тристаен старо строителство? В застроената площ. В старото строителство кухнята е отделна стая, в новата е част от хола. Да. Тоест, ако имаш три стаи в апартамент строен преди 99-та година, когато е старото БДС, ти нямаш тристаен апартамент, ти имаш двустаен апартамент, защото да. Тогава кухнята е била отделна стая. И самото замерване е такова, че в новото строителство има общи части и се калкулира по друг начин. Обаче, да. Как го нарече, че може да са ние да се изнасили, ами как да изпълнеш? Forced appreciation, това на баба му било. Да го форснеш, да, баба, да. Ако го форснеш, става тристаен. Не, много голяма грешка е да рекомираш като тристаен, защото има хора, които в крайна сметка си търсят тристаен. И това като ги изкараш 61 квадрата, това с външни тераси, това панел, 8 квадрата му е кухнята. Да. И има едно коминче в нея, което е 60 на 40. Да, то е много гавно. И ти реално нямаш втора спалня. Тук същия пример. Не, ти дори да я имаш, колко е функционална, няма да говорим, въпрос е как го рекламираш. Двустаен апартамент. Зато ако си брокер на място, квадрата. Ще изпълниш 10 квадрата. Това е класическа панелка. Виждаш го, че е панел, той е 1980 година. Тоест, тук си по старото БДС, има 47 квадрата, а пък същото време двустаен. Това е същия пример. Той не е двустаен, да. Просто, според мен, това е супер тъпа грешка, която правят и брокерите, и собствениците. Ако апартаментът е преустроен, гарсонерата е направен на двустаен, тогава може да си я пуснеш като двустаен, защото имаш отделна спалня. Обаче, нали, в старото строителство. Моите примери са доста по-софт. Да. След малко като отворя на Тошко примерите,
Там имаше, пратим един, където има снимки с вибратори. Не съм я свалил. Не съм я, няма no comment. Аз само ще разкажа за този човек. Между другото, тук за тия гарсониери, които коментираме, нали, защото има кухня и отделно хол. Ага. Това са двете стаи реално на този апартамент, който е 47 квадрата. Аз имам случай, да съм правил такъв за една жена, която беше много зле финансово, се наложи да я направим от гарсониера тристаен. Даре, бе. И това нещо, ако го бяхме снимали, съм убеден, че половината хора, дето въобще имат така... И как направи трето помещение да е свето? Ето обяснявам ти. Като влезеш в тази гарсониера, имаше един коридор с място за вграден гардероб. Да. На негово място сме сложили кухнята, да, която е на гърба на банята. Кухнята, да, направихме спалня за дъщеря й, да, а хола беше преграден на две, като задната част на хола беше направена на малка спалничка, така че майката да си има отделна спалня, хола беше с приобщена тераса, за да се получи. Дарено с някакъв профил оминев, за как да не остане тъмно. Гипсокартон и отгоре оставихме 60 см прозорци, за да може да влиза нещо. Иначе ще е като... Но българският гений е склонен да роди каквото се сетиш, само и само да... Това направим да обещаем, брат. Той направо се е много стъпен. Не, трак в коридора и... Не. Беше и отделна кухня, отделен хол. Забазили сме си соца. На времето мой клиент беше харесал такъв имот и аз му казвам, добре, познаваш ме какъв съм, сега днеска не съм дошъл облечен така заради на Нейчо подкаста, просто е там мачака девойката, после сме на вечеря. Викам, ако вземеш този апартамент с кухня в коридора, аз като дойда и си съблека балтона, и го оставя в коридора, където си му е мястото. Той ще смърди на кюфтета. Ще на риба. И ти ми наготвиш нещо да ям. Аз като идвам, трябва да не ям. Ми няма да идеш, бе. Защото ако ми наготвиш... Ама гледал ли си приятели? Защото аз съм сигурен, че много от хора дет ни гледат, са гледали приятели. Не ти ли направо впечатление в приятели? И двата апартамента и на хората, които живеят. Те са максимум 60 квадрата. Те са 60 квадрата, 300 тайни. Да. Отваряш вратата, примерно на Джоуи и на Чандор апартамента, героите, влизаш и в дясно имаш директно една кухня, те дори нямат антре. Другия апартамент, който друг. И това е реалността в щатите. Аз съм направил такова жилище между другото в момента, което е изцяло преходно. Влизаш в един голям кухнюхол и оттам влизаш двете спални. Да. Има голям недостатък, но много хора по света не робуват толкова на тия неща. За мен и за тебе, да, ние имаме някакви и за тебе, и за него имаме някакви... Коридор. Имаме нужда от коридора да си фърляме дрехите. Но хората по света не искат загуби в жилищата. Виж една къща американска как е направена. Влизаш и директно, примерно, огромен един хол и едно стълбище за втори етаж. Да. Реално миризмите се движат много по-безконтролно. Да. И на мен, знаеш какво ми е гадно в една така гарсониера? Как ще смърди в целия блок? Защото ти пак си включил теоретично аспиратора в същия комин, който е, нали, или обаче, в комина на банята. Обаче тази врата каква ще е? Като за подводница, за да не смърди в коридорите. Херметик. Това е брутално. Ето, ако не смърди в коридора, то ще смърди душата след това. Това панелка, ако не ти мирише в нея, в крайна сметка. Той ще кажа. На претакано зеле. Аз масово, когато... Пак напомням, придържайте се към българското. Да. То затова е победа се. И към темата, айде няма да се отклоняваме. На дисплея. Кому има на този 400? Я да видим. Купувам го. Отбелязал съм отдолу в описанието. Продаваш 400 апартамент, обаче всъщност в описанието разбираш, че това е жилището е 400 апартамент, който е преустроен в разкошен двустаен. А така, ти като търсиш 400 апартамент, нужда от една спалня ли имаш? 140 квадрата, той си го е преустроил, защото така го устроява. То е някакво ергенско жилище най-вероятно. Да. И го е пуснал до 400. Е, аз не мога да разбера каква е логиката да го преустроиш на двустаен. Добре, брат, просто логиката, не помня друг. Търси логиката. Каква е логиката да го рекламираш като 400? Да. Това ще ни няколко обсъждане. Логиката да се обсъждаш. Същата както на панелката, която беше двустайна, ремонтирана като предлагана като 300. Да рекламираш възможностите на жилището. Не? И само някакво закачи. Потенциала на жилището. Да. Но реално са много по-различни нещата. Море. Пичове, вала ви апартамент от Диана. Ама само преди това, нека преди да преминем напред. Защо е грешно това нещо? Нали? За да дадем някаква и добавена стойност, защото иначе ще сме като ония подкаст. Какво пише там? Никва стойност, да. Да. Какъв е минуса? Че аз действително, ако си търся такава ергенска квартира, точно това ще напиша в търсенето. Ще напиша искам 100 квадрата, двустаен апартамент.
И именно тогава ти няма да бъдеш в полезрението на твоя реален купувач на имота. Да. Така че това е вредно да го рекламираш по този начин. Не само защото подвеждаш голяма част от хората, които търсят 400-тен апартамент, ами защото и реалните си купувачи, ти не можеш да достигнеш до тях, защото те не търсят 400. Аз не търся 400. Да. Аз искам 100 квадрата двустаен. Да. Ето, за да продадеш едно жилище, трябва първо да знаеш кой ще го купи и по точно този начин точно да го рекламираш. Така, да направиш за правилния профил клиент. Въпрос. Ако даваш 240 000 евро, така. Обявата е поне на година и половина. В смисъл, аз съм извадил доста стари карти. Ама тия актуални ли са тези обяви? Не, не, това са скриншоти, които съм си валил във времето. Да. Обаче, ако примерно преди 2 години даваш 240 000 евро за апартамент с една спалня, колко пари са ти нужни, айде ти кажи, колко пари са ти нужни да докараш другите две спални да се върнат обратно, да си го преустроиш, да стане 4 стани, както се рекламира. Беше 140 квадрата, ако не се лъжи. Зависи ефтиния или скъпия вариант. Аз с тук ли ще го правиш? Си тонк ли, с гипс картон ли? Глеса, за мен лично най-добрият вариант да правиш едно жилище, първо трябва да знаеш в кой квартал се намираш и в каква сграда си. Така че това ни е отправната точка първата. Защото ако това ми го каже той как ще го направим в Обеля, ще ти кажеш струва 30 евро примерно. Да. Тук е много важно какво мога да запазя. Аз не мога да кажа на изус по две снимки, да. Нали, това трябва да направим. Но ти кажа, за мен лично един апартамент, който е направен тип ергенска квартира, да. Някакъв огромен хол с някаква огромна кухня, която примерно е 6-7 метра, което на едно нормално семейство повече от 4 метра кухня не му трябва реално. Или 4,5 метра. И трябва да се направи, тотален основен ремонт. Ти ще похарчиш за този апартамент едни 50 до 70 евро да го направиш, да отговаря за квартала. Защото това е 140 квадрата апартамент. В Лозенец, в тухлена сграда, макар и стара тухла, стори ми се 70-та година, видях, че. Нещо кода. Колкото и да ви е странно, аз не съм брокер, вие сте брокерите, тримата, вие трябва да кажете каква е цената. Но един топ апартамент в Лозенец, стара тухла, направен с 3 спални, според мен е на 320 евро си отлита в миг, без никакъв проблем. Ама това сега продава. В момента. А тук те връщам 2 години назад. Дори 2 години назад, ако беше направен ремонта, може би щеше, но тук стигаме до другия момент. Те искат 240 евро, ние трябва да вложиме 60, то е 320 цена. А, така. Инвеститорски погледнато аз не би го купил, нали? Но ако някой човек иска живее на тази локация, това е неговото жилище, защото той няма алтернатива. Тоест, тук шанса да го купи някой, някой, който е крайно извъртен и харесва локацията до такава болка, че би се набил 60 евро. Не, тук въобще да не говорим да... дали би го купил. Въпросът е как да достигне до него. Той няма достигане. Да. Аз не мога да попадна на тази обява. Затова е, шо, нали... ти имаш нужда такъв мод, а не, ти го търсиш по друг начин. Не, да. Ти го търсиш по друг начин. Ти не можеш да го намериш, защото той просто не се рекламира правилно. Нали? Тук да. Идеята е хората да започнат да рекламират правилно, за да могат да намерят реалните си купувачи, а не да се опитват спрямо тяхната призма да извъртат нещата, как изглеждат по-добре картинката, потенциала на имота. Това е, това е имот в Лозенец. Можем да го рекламираме, примерно, много успешно в Мегами, защото е в района, за някое богато дете на някой газар, да. Който да каже, тате, 240 евро, какво са за тебе? Къде нали? Не си ги дал? Къде не си ги дал, нали? Да. В крайна сметка. Звучи смешно, но това не е абсурдно. Това е реалността. Това не е абсурдно. Разбираш ли? Случва се. Правиш профил на клиента профил и казваш какво търсиш. Абсолютно. И е редно да го търсиш там, където обитават тия хора. Напълно не, е прав. Ако имаш такъв подобен... Ето, представете си, днеска бях на оглед с господин Шолов, гледахме един апартамент. Тризонет в Люлин 2. Какъв е профила на клиент, който ще купи? Кой е този аристократ, как ти каза? Благородник в панелка. Точно така. Има тризонет от долу нагоре. Тризонет, влизаш. Не, то е 9, 10, 11 етаж. Защото и това има значение да какъв е профила. 9, 10, 11 етаж. Със София на сансьор сигурно. Ами не, те са 6 апартамента на етаж. То е огромна сграда. Но идеята е, кой е тоя пич, който ще купи 300 квадрата в Люлин 2, нали ще загуби една турба пари, защото никой. Той в Люлин 2 не е никой. Той в Люлин 2 или в Лозенец, като цяло обема, който трябва да постигнеш ремонт е брутален. Мисля, да. Ти там трябва да си изкъртиш всичко до бетон и надолу се прави. Вадиш 3-3 стайки. Кой е тоя пич, който ще направи апартамент, който ще му легне примерно 450 000 евро, за да живее в Люлин 2. Какъв е профила на клиента? Когато определям пазарния анализ, много често именно залагам не само какъв е профила на клиента, а и каква част от всички клиенти на пазара е този клиент. Да. И има такива хора. Аз имах на времето един клиент и една сделка, в която човека беше изключително заможен, държи съведение в Люлин, така няма да споменам.
Човека ми каза, искам да купя само в Люлин. И той е склонен да плати тази цена. Той цял живот е живял там, има интерес там. Но колко са тези хора? Аз познавам, нали, 5 човека в Люлин, които биха, които го направили. Които са апартаменти по над 200 квадратни метра. Биха го и направили. И всичките имат някакъв сериозен бизнес в района и не искат чисто логистично да им тежи това нещо. Деца цен на градини в района. Но това е обвързване към района. Търсиш много специфичен клиент. Много трудно. Много ама трудно. Когато правиш, примерно, както аз направих в Бояна, може да събереш от цяла София хората и да кажеш... Можеш и да... Цяла София, брат, цяла България. Цяла ти можеш да пренасочиш хората да към дадения район, а в противен случай е почти невъзможно. А иначе ще кажат, не искам да има цигани. Да. Продай му пентхауса за 500 000 евро в Люлин. Докато долу, има и друго. Аз имам... Докато долу колът прасе. Аз имам и друга случка. Един мой клиент, така хубав, голям българин, като вас двамата, ние така, който варнец, слабичките. Хубав голям българин, прекрасна къща, характеристиката на къщата над хартия е перфектна. Обаче той като дойде, стъпалата, по които ти се качваш, тя е редова къща, стъпалата са толкова тесни, а он е с 46 или там 48 номер обувка. На всяко стъпало пада. И той ми каза, човек, само искам погледа приключи, значи влизаме във всекидневната. Муцка, луксозна, всичко перфектно. В момента, в който я да видим сега спалните, първата крачка и само ми показва обувката си и това. И по същия начин приключи един мой оглед онзи ден в Мезонет, в Манастирски ливади. Аз нос 48,5-49. Да, ти си е такъв, да. И в момента, в който стъпих на стъпалата, първо, че ходех така, нали, окей, аз съм стандартния човек, аз съм, нали, малко по-едър от останалите, да кажем, но в момента, в който стъпвам, стъпалото е 20 см. Аз нос 48,5. Да, не са длъжни да правят за мен жилищата. Но в крайна сметка... Нали... Въпросът е и профила на това жилище. Какъв, нали, профил на клиента, който ще закупи това жилище, дали отговаря на цялото търсене в района? Я погледнете какво съм ви изварил. Ето е класиката. Младост, гледа море. Може само близкия план. Ако някой иска апартамент в Младост 1А с гледка към море... Аз го искам. Да не ми, се обажда. Ма ти само погледни другото. 70 квадрата, среден етаж, нова тухла 50 евро. Ма къде това е? Купувам го. Всякъде гърмича е някаква извращение. И той е някаква фирма, между другото, е, брат. Стига, бе. Нещо фонд Монт. Стига фирма. Да. Той е някаква. Той е бруталната кука. Lent for... Той е бруталната... Чакай сега. Това е имот, който те са рекламирали в Младост. За продаване. А поне в описанието. Не, младо си е. Всичко се пише младо. Това според мен е толкова високо, по-спрямо, че ще вижда езерото в дружба. Разбираш? Да. И обаче са го наслагвали няколко пъти. Един път, втори път, трети път, да мога го съберат на цялата панорама. Не, аз тук въпросът е, това нещо струва пари. Нали, хората не са наясно, но да заплащаш реклама в който и да е сайт, струва, нали, не е безплатно. Да. Кой плаща реклама и то фирма за това нещо? В смисъл, кой ще се обаде на тази обява? В смисъл, трябва да си някакъв невменяем. Не осъзнават повечето, че имиджа е нещо, което е много скъпо. Да, също така. Това е много скъпо нещо. А можеш да го развалиш е така. Пръс и изчезва за секунда. Стига е, хора, дайте си кай мислената. Колко от тия, особено в платени в ImmotBG, фирмите, които рекламират масово куките деца, фалшивите с дете, залят целия пазар. Какъв имидж гонят, бе, брат? Ти като им видиш имената, само дай да, ако аз той, че ни нали, става кофти да говоря, ама ти какви имена са ме виждали извратени. Но те ни вдигат, те не само те пускат гонят куки, те ни вдигат телефон. Те гонят шарани и после да ги шият. Най-интересното няколко неща, които се натъкнах в последно време. Ментетата обявите ги пускат и с менте име на брокер. Това не е истинското име на брокера. Точно така. И когато ти звънат и ти казват, търса, примерно, Пешо, и ти знаеш, това е за онова ментето. Да. Почвам да този сценарий. Окей, okay, ясно. Да, да. И, Пешо е на тристайките. Пешо е на това менте. Нали? Пешо е на това менте. Да. Това менте, значи така трябва да го предложиме. Другия моя проблем, който аз забелязвам, е това, което ти споделяш. Имената на самите агенции почват да стават безумни. И наскоро скролвам в ImmotBG, гледам и цъкам някаква обява, гледам и викам, да, всеки път гледам кой продава. И гледам отдолу, нали, на ImmotBG пише агенция, две точки, и трябва да пише името на агенцията. Агенция, две точки, агенция, еди, какво си? Викам, добре, пичове, нали, вече не е крайно сериозно да си вкараш в името, след едно си напишеш агенция Нейчо Нейчев. Да, да.
Не, то пак е нещо. Името да е агенция Нейчо Нейчев. В смисъл, не да е примерно Нейчев Real Estate. Да, ами агенция Нейчо Нейчев. Не, то пак не е толкова скандално, колкото какви бяха... Ай, няма да ги спомена. Наскоро четах една книга, между другото, в която пишеше, че като примерно кръстиш агенцията си, обвързвал нещо с твоето име. Защото аз сега примерно се опитвам да наложа бранда Nature.bg. Тогава си много по-отдаден за качеството, което ще дадеш на клиентите. Има лойка. И си много по-отговорен за това, което ще направиш. Докато примерно днеска насирам се с максимум недвижими имоти и утре съм... Това минимум недвижими имоти. Утре съм минимум недвижими имоти. Да, да. Както е половин София. Значи, пускам, да, 70%. Пускам един имот миналата седмица и ми звънат. Ало, здравейте, обажаме ви се от тези, кои си имоти. 30 секунди по-късно, други имоти. 30 секунди по-късно, други имоти. Викам, ей, мишки, знам ви къде ви е офиса, ще дойда бързо да ме изкарите от базата данни. Викам, имота не е актуален. В смисъл, те ми звънат след няколко периодичните, година. Да. Един офис, в него 40 брокера, всеки брокер е 5 агенции за недвижими имоти. Аз сметлик, какво става, братле. Еми, да, имаш няколко стотин агенции за недвижими имоти трагедия. И те са на едно място. Развеш и с една база данни. Ти днеска, примерно, студента ставаш Real Estate. На обяд си Lions Group, на след обяд си от Максимо. Днеска си Денис, утре си Митко. И... Ле. Ще ти кажа един голям недостатък на това да си залагаш името. Нямаш право на грешка. И ще дам пример. Защото се насираш тебе си. Вие всички на масата знаете кой е господин Барбуков. Значи, аз не го знам, кой е. Барбуков беше един от първите строители 90-те години в София, който правеше най-големите комплекси. Той от 3 години е на пазара. Само от 3 години. Че... Okay. От 3 години. Аз съм село, брат. Стига, бе. Okay. И аз съм 50% варенец, нищо, че съм роден в София. Има една сграда като прогимназия. Но той е построил една сграда, която е зад Лидова на Каблешков. Да. Тя е една сграда с примерно 10 входа. Това е една от новото му сграда. И примерно този човек си е заложил името там. Да. Да. И този човек до ден днешен строи. Нали, строи си, завършва си вече сградите, няма, доколкото знам, нали, да ме поправят зрителите, ако искат, но да. Доколкото знам си ги завършва с вече сградите, но това стои на акт 14 или акт 15 от 2001 година. Той е почти от 90-те се строи, заварене някакъв груп строеш и там бедстват стотици семейства и там пише неговото име. Той не може да си излезе... Той не може да излезе на пазара никога повече да каже аз съм еди кой си. Както знаете, има други строители тук, които ги познаваме, няма ги споменаваме хората, които си с техните имена, които като му чуеш името на този човек, който е построил примерно тук половината квартал и кажеш качеството на строителство на това, не искаме да го виждаме. Да. А той може да има и много хубави сгради, нали? И тримата разбрахте за какво ви говоря. Човека има и много хубави сгради построени от него, аз лично съм влизал. Поддържа проблемните сгради, не е избягал от 5 годишната си гаранция на сградите, никога не се е скрил, обаче, когато някой чуе за тази фирма и казва... Значи, има и нещо, се разваля много лесно. Има и нещо друго, че нещата не са както едно време. В момента всеки един клиент има много повече информация и той постоянно може да провери в интернет, да се съветва с други негови приятели, роднини, да. Които са купували наскоро и няма къде да се скри тази информация. Ние в нашия подкаст също това коментирахме, как човек, когато застане с лицето си, с страницата си, с семейството си, да. Нали, едва ли той е тръгнал днеска да изкара 10 лева и да избяга. Абе да има и такива, ама са аномалии по-скоро. Въпрос. Я погледнете към екрана. Какво мислите за хората, които търсят спекулативна сделка в Facebook групите? Тоест, той разполага с по-нисък бюджет, очевидно той е коментар. Според мен той си разполага с висок бюджет, това е проба. Обаче се надява във Facebook групата да намери някой, който да е шматката, а той да е тариката. Не, аз според мен има и хора, които са много наведени и наистина са много натиснати от хазяи. Аз имам в момента такава близка, която иска си купи къща в Нови Искър, готова е на където и да е в Нови Искър, вилна зона, каквото е, тя вика имам 50 хиляди. Ето го отворя класика. Как да стане? Според мен е този вид клиенти, които търсят тази сделка, както спомена, могат да бъдат и такива, които са притиснати от обстоятелствата, но в повечето случаи те са хора, които търсят спекулативната сделка и не съм напълно убеден, че те го търсят за жилищни нужди.
Ето е класиката. Какво за тия девойки? Много макеви да влизам и да чета коментарите. Българина, здравейте, колкото накратко е мързелив. Тошко е пратил една обява, където е две момичета се търсят обява, стая от вечен апартамент. Не, долу, брат. Две някакви яки да мацки търсят си квартирка и отдолу някакъв пич. Пиши, не само да събера багажа на жената и то се е пълен класик, брат. Някаква се случи. Ти влизаш вътре със сериозни намерения, си намериш обява и виждаш някой как се търси гадженце, разбираш. А, то това е класика. Аз наскоро, даже той има публикува в неговата група, наскоро бях публикувал, понеже съм модератор на една от най-големите групи, бях публикувал, че това не е Tinder и не може да ми пишат момичета. Ти видя ли го? Не може момичета да ми пишат, че се оплакват, че след като си оставят телефона по някоя обява, им звъни някакъв чичак. Аз му се обадих лично, ама няма да кажа, по-ще ви кажа какво му казах. И да ги притеснява. Смисъл, това е несериозно. Представиш си в тази група, дето е само за брокери съм аз. Как съм влезнал? Между другото, в групата клуб на брокерите на имоти има повече част на лица, отколкото брокери. Както за без брокери. И много редовно, като става някакъв панер. Сега тук някои колеги като се запсуват и се вика, бе, пичуе, нали, спрете да се залагайте, тук има и клиентите с група. И ние пишем на модератора. Това групата се казва клуб на брокерите. Изчисти частните лица от групата, защото ние тук си говорим нашите неща, разбираш? Да. Обменя ми се информация. Вътре, брат, че пълно с частни лица. Някой преминава през професията брокер. И заминал, да. И почва да говори, да. И вътре 40 лели, дето викат, как може толкова пари да искате? Буклаци, мръщи. Ти слушай малко, мене най-мия готино, когато в групите се запукат колеги, които примерно ги познавам, че и двамата са мошенници. Да. Не може да верне. Почват. Ти как може, изкарват се едни морални принципи, едни неща. Да. И зато и ние станахме много известни с той, даже много матагват. Да, е Тодоре, вали пуканките, защото ми е много голям кеф, брат. Познавам ги двамата. Измял се хърбел на щърбел. Да, обаче, нали, то уважението някакси ни... Много пъти ме е спирало човек. Сърбят ме ръцете, развеж да кажа, хора, е двамата, познавам киш, да изкарам някакви брутали деца. Да. Как са издънвали? И той ми е най-веселото, и даже такива меменца сме пускали. Как двама брокери, които ги знам, са мошенници, почна да се псуват кой е по-коректния, разбираш? И седим всички са хилим отстрани. Пак това е извадено от група на смисъл от група на за недвижими имоти. Той нещо ми го прати, между другото, да поздравя моя приятел Илко от Пловдив. Той е един така от силните фирми Авангарда. Да, той е точно за тъсмаса, от нашите хора, много е голям. Илкича, там някакъв комплекс Оазис в Пловдив. Вика, гледай какви работи. Ама това за магари били вързали. Ние лъскави. Били вързали някакъв магари, брат. Той ми беше снимал в асансьора. Ни коза. Добре, да гледа въпка в най... Може ли... Коза в асансьора? Добре ли е, брат? Може ли такова безхаберие? Във Бориславово. Добре строителство. Нали си виждал? Магарито във Бориславово на първия етаж. Не съм го... Ама аз съм много задъсен. Ама аз в Столипиново в Пловдив съм виждал коня на първия етаж. Ти са големи класики, брат. Тия са... Наистина съм го виждал, защото съм минавал там няколко пъти. Съм влизал съм в фавелата между... Добре, ай обясни ми наистина. Кой човек го прави това нещо? В ход Б големия асансьор някой е решил да си изхори по голяма нужда. Само че ние всички трябва да дишаме тази миризма, не се диша. Добре, че имаме и друг асансьор. Моля да му правите, ако е в групата да вземе мерки, освен да ходи да рине. Знаеш какъв е недостатък да си инвеститор? Защото влизам, примерно аз купувам в някаква сграда апартаменти да ги правя и те ме добавят в една Viber група. Да. И в тази Viber група всеки, който си има болка... Всички проблеми. И сега през си бях купил в една сграда 110 апартамента. Купувам няколко апартамента, права ги, там помахна седи. И обаче не съм я изключил тази Viber група. И получавам всеки съобщение. И на един от хората пред мазето един огромен пацул. Бяха качили преди няколко дена. Аз не мислих, че чак до тук ще стигаме да качваме такива неща. Е, брат, брутално е. Един огромен пацул пред вратата на мазето му. Разбираш, той го е качил във Viber групата и написал, и пичове са. Кой беше? Това, нали, от мазето да не мога да си стигнеш до вас, не е много сериозно, нали, да ми го оставиш пред вратата. Хора, ви давате ли сметка ни като брокери на какво сме подложени ежедневно, на какви тъпоти, на какви ситуации? Какво нещо и накрая, като се обърне някой пише, ай ви, ко правите, бе? Е, брат, ти лът ли си? Само не искам да се оплакваш, твоето е най-лесно. Въртиш синджира цял ден, не можеш да взимаш, нямаш да даш, отваряш на врата, взимаш 4500 евро. Точно така е. Искам да ви само... Това е извън пътя. Искам точно ти да се занимаваш с ремонт и да си вземеш полука от това нещо. Апартамент Тристайн след ремонт близо до хотел Черно море, 700 лева, ПД наем. А, кажи сега, като даваш апартамент под наем, тук не знам доколко се вижда.
Виж, ето за това ти говоря. След ремонт. Грешките няколко направени. Първо, този човек ще има проблем с наемателите. Защото, като пусне някой под наем, аз какво ти казах в предишния подкаст? Първото нещо, което ще му съсипат, е хубавото килимче. След което дигни на стената, има картина. Която е криво поставена. Тая картина ще падне и ти после не можеш да я възстановиш на този хазяин, защото тая картина му е от 73-та, от Либия, която е бил командировка. Такива нощни шкафчета, брат, ако знаеш, от третия етаж... Не мога го дигнем два. От третия етаж съм ги фърлял от една панелка. Не се чупат. Долу пада в... И чупи асфалта. Долу пада в контейнера и става на прах целото. Не съществува. Сега си фърлял едно... Върни малко. Един чувал брашно. Аз не знам дали... Извинявай, какъв ремонт е това? Това наистина е сериозно. Хора, не се излагайте поне като пишете обяви. Това е несериозно. Не става въпрос само за това, че състоянието няма значение. Говорим за начина на снимане. Добре, аз какво да разбера от този апартамент? Аз съм брокер, освен че виждам някакъв там светъл вестибюл. Аз не мога да разбера какъв му е случая на този апартамент. Нищо не става ясно. Добре, толкова ли е трудно да застанеш в единия ъгъл? Ма това и от брокери се случва. Толкова ли е трудно да застанеш в единия ъгъл, да си обърнеш телефона хоризонтално и да снимаш, за да може човек да добие представа да снимаш от една страна, от другата страна, да снимаш всички помещения. Не да продаваш трестаен апартамент, а ти си снимал само едната спалня, защото другите ма е срам да ги снимам. Обаче да изключиш широкоъгълния. Ами, някакси... Ще видиш в някои от моите обяви още по-брутални случаи, които... Ама не, и брокери го правят. Аз казвам брокер. Тя снимала все едно... Това е, брат. Гледай малко. Това са само глупости. Леки следи опото. Имаше едно пуснато. Продавам два дивана по 150 лева. И два дивана по 150 лева и един се включи отдолу в чата. Това в OLX-а. Само за единия колко пари искаш? 200 лева. Добре, тогава ще взема другия за 100. Знаеш какъв случай имахме? Имахме случай, в който на колежката пускат се някакъв имот в реклама и се звъни, обаждай се някакъв клиент, да, ами ме интересува само дивана, откъде го купих ти и то продава ли го само него? Като да си пуснеш колата за продаване, ти се обадят и кажат, само за джантите цена. Това ми е любимото. Аз като продаваш ли седалките? Като бях решил да продавам моят имот, ми звъннаха да ме питат за шкафа, който е над пералнята. Само да го продадеш или откъде си го взел? Не, откъде съм го взел. Добре, как? Да. Пък той го е направил някой дърводелец, защото е... Който не разбра, защото със смея ми жената си е публикувала апартамента и един казал, Мариче, какви хубави спомения имаме на този диван. И пак е неграмотно написано. Мисля, тук въобще ние открехнахме тази тема, но не мога да разбера толкова ли е трудно да не бързаш да се постараеш. Добре, ето е само... Маркетинг левел бок като. Да, давам. Това помисля, е безплатен билборд, бе, човек. А, сега ти билборд е 300 евро на... Да ти копират обявата, а? Нека да опитат. Да направят същата. Или, примерно, ти представяш да виждаш в имот БГ буса. А ти представяш А с какво ли е пълен буса? Ама те да пуснат и буса в имот БГ, защото това е само за външен туалет, не става. Той си е недвижим имот. Да. Да, ама представяш се този човек, примерно, да е подведен от някой брокер, да му е разписал ексклузив, после да е разбрал. И брокера да е сложил това нещо? Такива... Не брокера, е частното лице. И как да е подведен от брокер? В смисъл, кой брокер ще те... Няма такъв, нали? Не. Стига е, колко хора са оплаква, че му набутва договора в ръцете. Кой брокер ще иска да подпише ексклузивен договор с клиент, който имот няма стойност? Нали ти по този начин ти също се обвързваш? Те, правата са и за двете страни и ти поемаш ангажимент. Защо да подпиша ексклюзивен договор? Има такива, бе. Той иска да има 10 страници в имот БГ с обяви. Той листва всичко, каквото има наред. Той не, да, той не подбира. Иска да завладя имот БГ. Той не подбира. Дори логиката ми не може да разбере. Между другото, майтапа на страна, хора, аз от моята практика си спомням, че имот БГ беше много по-силен тогава, още преди фейса да го намачка. Все още. Но преди това силата на фирмите се измерваше в това какво присъствие имат в имот БГ
И по-големите фирми гледаха да имат масово там, за да привличат по-голям брой купувачи, тъй че сега, кой до каква степен вече е актуален, да. Защото има някои, дето те са Олимп, примерно, прожават да блъскат супер много обяви, има там, брат. Те искат да вземат пазарния дял. Тъй, че не, има повечето лойка, купувачи да гледат толкова с първи, знаете кога да плащаш там. Колко имота имаш. Да, повечето купувачи имат много елементарно мислене. Не ти е чувал агенцията, агенцията ти е байхуй, никой не те знае. Нямате на картата, имаш 4 продажби за 4 години, обаче ти си листвал всичко възможно на пазара и влиза някакъв клиент вика, е, това е някаква сериозна агенция, щом толкова много листинг. Ама не си свалил и листнатото. Не трябва малко, Primo Plus така, Primo Plus остават обявите, които отдолу пише продадени. Защо ги оставяш? Те не са само те. То те има доста от големите агенции, които аз на смисъл напрямо не съм виждал такива агенции обяви обаче. И как да не съм виждал? Ти като цъкнеш в сайта и то се вижда продадените оферти. Не, то няма лошо да видиш какви имоти си успял да... Защото обаче там пише цената, на която те са били оферирани. Има голяма разлика, както и DSK Home, които искам да ги наредя така конкретно. Да. Мой имот. Ама който... не е прекалено, че в понеделник съм много гледа с тях, моля. Добре. Мой имот, който аз лично съм продал, понеже съм качил ексклюзивно обявата, на една цена, сделката е станала на конкретно различна цена и през следващия ден аз отварям DSK Home и виждам моя имот продаден на цената, на която аз съм го публикувал в имот.bg. Това е нормално ли според мен? Е окей, примерно да напишеш продаден приели каква си цена. Ама не, те нямат да държиш, информация. И да държиш обявата примерно максимум 3 месеца. Защото пазара се развива. Дали нагоре, дали надолу. И примерно ти ако видиш една обява от преди една година, ако целта на тази обява да бъде оставена, някой като влезе примерно да свири часовника, да каже аха, такъв апартамент, сделките стават примерно на 250 хиляди. Пазар е много динамичен за една година. Цени не трябва да има със сигурност. Аз нямам проблем да го има, точно така, като обя, но да пише продаден, но да няма цена. Аз примерно не искам на моя имот и да пише цена. Кое да, на колко е продаден. Тото и ти знаем, що не искаш. Така, въпрос е... Защото се ядосвам, че много ефтино ги продавам на човек. Пише, че апартаментът е продаден и отгоре пише цената, на която аз съм го обявил. Само, че този имот не е продаден на тази цена. Да. Откъде на къде вие... Много заблуждаваща информация има обява в интернет и от всякъде. Това е много до голяма степен ще обезмисли консултацията на брокера. Защото ти ако ще го не, правиш... Не, тя няма да обезмисли, защото тя не е реална. Виж, те обяви. Идеята да седат сайтовете, аз лично я разбирам. Агенция, която е продала този имот... Иска да се похвали, че ние там много продаваме, имаме клиенти. Да се похвали, клиенти. Че го е продава. Обаче аз примерно съм го листвал на 3 агенции мой имот. Що те си го държат другите в сайтовете при положение, че те не са ми свършили работата? Да. Аз искам като търся агенция за даден имот да го продава, да влеза в техния сайт и да видя, че те реално са продали такъв имот като портфолио. Да кажа, тия пичове явно имат опит в областта. Вярвам, че някой го прави това нещо. Тук после на този човек, аз имам по-голямо професионално изкривяване. Допълнителна информация. Защото да не си намери гадже. Гледай малко. Само като видя в една стая и спирам да чета. Спирам да чета. Спирам да чета, като видя тази първа... Съжителство в една стая за момче, обзаведена нормално. Аз съм гей момче. Търся работещо момче до 40. Търся работещо момче. Да. До 40 години за съжителство в... Една стая. Втори път. Стига да не е проблем моята ориентация за съвместното съжителство. Тоест, те трябва да живеят в една стая, той е гей и да не е проблем на нещата, които той си прави. Като се канят приятелите. Чекай малко, дай продължи на това. Знаеш, кое е най-лошото при тия хора? Че, примерно, жените имат там в месеца една седмица, през която не могат да бъдат активни и са пасивни. Да. А тия нямат спиране, брат. Не. 31 дена, огън! Продължи надолу. Дере, без депозит, без егати изгодните условия, разбираш ли? В смисъл това си е направо оферта. Той може да е наймател с бенефит. В смисъл, взимаш го и той примерно ще плати депозита по друг начин. Мога да не смогва да плащането бе човек. Мога да не смогва сам да се оправя. Мога вече да го, мога да го боли на входа вече. И това се публикува в имотния портал. Не, тая обява е поне от 7-8 преди 7-8 години. Интересно е, че той пише търся работещо момче до 40 годишна възраст и той се самоопределя като момче. Значи и той горе-долу е в този диапазон. Дей малко брат, той е специално за тебе, дето имаш така критичност към правописа. Какво мислите за проекта BG на имодател? Бихте ли регистрирали квартирата си
Там. Не. И гледа отдолу. И отдолу, оу, като ги видя така да пишат и поудявам. Браво бе, българи, заедно сме по-силни. На 3 март писал по същия начин, дайте братя българи да струшим оковите. Не, такива, трябва да ги, аз... Това е от моите страница. Това е класика, брат. Верно ли? Да. Аре бе, това не е ли фотошоп? Това ще е на някой заклет софиянец. Това е фотошоп. Не е фотошоп, не е фотошоп, не е фотошоп, човек. Къде са на... Това не е фотошоп, не, в Чехия мисля, че това. Това аз ще... го бях качвал от една чужда група. Не, фотошоп. Мисля, че е в Чехия. Това трябва да е на някой заклет софиянец. Ти нали знаеш, където ни минава трамвай, не е София. Човек имаше, имам такива снимки в моята страница с парчета от самолети качени горе, с автобус качен на втория етаж, с колата на покрива качена. Не, колата аз мисля, че на тебе ще е по-интересно, ако седнеш е там, поне да виждаш телевизора. Не, аз го виждам. Не, аз на нея казвам. Да седне на такова място, че да вижда телевизора, защото ние тук си барборим, обаче тя изтърва да ви за какво си говорим. Да, аз в моите страница качвам такива готини изпълнения. Има... Бяха качели в ImotBG преди време, обаче изчезна един стар автобус, на който му бяха направили керамиден покрив и го бяха пуснали за двустаен апартамент за продаване. Моля се, кажи ми, че си изкарал извадката на ония апартамент, дето е в някакъв панелен блок и все едно е в някакъв дворец. С златната входна врата. Класиката, брат. Погледни класиката. Частното лице ти краде снимките. Пляска ги с логото ти и няма никакъв проблем. Искаме регулация. То е същата простия, като вида брокер, сега и при мен се е случило и моите някой път. Лайонс Груп е агенцията на Тошко. Да, някой от моите от невнимание или какво, като свалял снимки на частното лице и го изпънал отгоре с логото. И аз викам, човек, майтап ли си правиш? А това като гледам, то мароканец със сигурност е автентичен профил. Сигурно да, то се е трол по принцип, постоянно плюй по групи. Обаче важно е, че пуска обявя. Не, няма проблем. С... А той си пуска с твоите снимки, обявя. Как е, психическото натоварване, добре ли? Имаш една такава подобна снимка, един грохнал каталяса от човек и вика, брокерската работа не е много изморяща, да, митко 21. Да, да, той е прече на 65. Да, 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 ето е. Следващата пак с Арнолд Шварценегер, пак някакви такива. Той беше от Владислав. На квартир. Тя, дай нещо по-сериозно. На то съм успели протеините и плюс не е тренирал от ново време, иначе е едно камено. Гера ми съм отдали някакви други пращища, освен протеини. А, той е добре ли? Нивото ми е уверен, скат брокер. Да. На чат си много силен, да. На разговор вече малко ти пада. Това е като звъниш студент контакт, се запознаваш с един собственик, но са силни по телефона, не свалям цената, апартамента ми е топ, обзаведен, луксозно, ала баба, като отида на място и като ги питам, искам да ми изкарате тоя документ. И те стоят и ма гледат. Ма чакайте, вие адвокат ли си? Казвам, на мен са ми необходими тези документи. И те, точно така им се свиват перките рязко. Да. Тая снимка, между другото, предишната, която беше, това меме, е изключително адекватно. Актуално. А, изключително. Аз имам история, няма казвам на коя агенция, но бяхме забедствали с една сделка много тежка. И аз съм дал едно стоп капаро, после съм подписал предварителен договор, анексирам няколко пъти, защото има проблеми от срещната страна. Ужас. Аз, както винаги, гледам да намериме пътя до сделката. Да, не съм ти... този. И тъпото е, че аз нямам в анекса, защото е със строител, нямам, ако пропадне сделката, двойно връщане. Да. И аз губя 3-4 месеца. В един момент обаче, не знам какво става между агенцията и продавача, въпросния строител, обаче нещо се изпокарват. И той казва, идвайте да взимате депо. Без агенцията. Да, идвайте да късаме договора, връщам ви парите, не аз занимам повече с вас. И бяха така в тая ситуация, даже като дакелчета бяха станали с подвили опашки, а иначе разговор, по телефона беше... Да. По телефона беше... И отпътуваме на там и те по пъти се надъхват и влизаме и... Ей, знаеш кое е най-яко е, брат? И живите мъртви. И в интерес на истината, нали, те ще се познаят, кои са, защото гледат подкаста. Аз си опрех сделката. Накрая. Разбираш ли? Накрая си опрех сделката. И викам, пичове, що се насирате, бе? Това са преговори. Вие ще правите тия преговори всеки ден. Да. Не може да се огъваш. Не може да се огъваш по този начин пред строител. Ема той, знаеш и кой. Имат, между другото съм забелял, масово обикновения клиент, обикновеното частно лице, има някакво много сериозно страхопочитание към строителите. И сега точно ще я кажа.
Идва той, ще купуваме, остава депозит, сега дай ще губим в цената, дай това ще стане, тук като и ще договорим. И като отидат на място, ще, да, отива и Мишо Мишев. Да. А е, тук ще ми свали, не знам. Викам, сега така ли не, че ще отидем да говорим с него, нали, вече преди предварителния, ще седим, ще го питаме за цената. И сега сядаме, ние говорим си, и аз го чуквам така леко, и той, както беше силен и вилен, ами нещо да питам все пак за цена. Не, няма да стане. Добре, добре. Значи много се отворен при той. Да. Нали, аре, брокер, договаряй ми, не знае се. Но аз пак искам да кажа нещо друго, че масово частните лица, както ти каза в началото за комисиона, тия приемат, че за тия пари трябва да свърши някакви безумно огромни неща. От типа да на... да си му психотерапевт. Ако лесно му намериш апартамент, примерно да му нацепиш 3 кубика дърва, да можеш да заслужиш комисионата. Да, да, да. И трябва да направиш някакви невъзможни неща от типа на ще ми свалиш тук някакви пари, някакви. Викам, не бе, човек. Като, между другото, миналия месец имахме едни преговори с един пич, той бил аудитор. И пичът математически изкарва, че цената не е тази, която продавача иска. И са по 1000 начина там ми обяснява. Аз го слушам, викам, добре, цената на квадрат. Викам, да, обаче, викам, ти пропускаш много съществен факт. Продавача има право да определи цена по своя усмотрение. Това дали твоята икономическа логика... Закона му слава казва, минимум да, данъчната оценка. Разбираш ли? Ти не. Нямаш право да казваш това кой какво ще продае, как ще го продава. Или ти харесва, или не ти харесва. Виж, за купувачите ще ти кажа нещо много интересно. Аз като купувач постоянно, това, което кажа за строителите. Отива при строителите, строителът работи да влезе, по корено различен начин, пичове. Вие не мога да разберете. Когато отиваш си купуваш едно студио, двустайка или тристайка, то строител му дреме за тебе. Въобще не го интересува. Защото тия, които бяха най-големите измамици. Не 10 хиляди. Аз бях преди няколко дена, благодаря ти, бях преди няколко дена, понеже в момента си търся нов обект. Бях на един, на различни обекти, ново строителство. И виждам, влизат частни лица или хора с брокери, които си купуват апартаменти. Няма отстъпка, бе, това е цената. Ако искаш, влиза следващия. И има текучество. И аз отивам. И хората ме питат, как си оптимизираш цените с строителите. Да. Единственият вариант е с обеми. Естествено. Отивам и му казвам. Пичове. Или с пари. Ние сме 3 души, 4 човека, без значение, няма значение. Имаме 2 милиона. Имаме примерно желание да купиме, на нас излиза математиката, да купиме 1000 РЗП при вас. Да. Бориме се да ги купиме на тая цена, защото ние искаме тея да ги направим и продадем, тия да ги оставим под наем. И ако сме в добри отношения с вас, може на следващия ваш обект пак да си пак партнираме да, и ние да, да сме... Нали, в даден момент може да стигнем до там, че отдолу на табелата строител, инвеститор и така нататък, може някой ден и нас да ни включите, нашия... ако почнем да купуваме по 5000 за 5, дай Боже. Да. Знаеш какви са разликите? Защото повечето хора си мислят, Асен ще отиде, ще се бори с някой, ще го запознаят с негови близки, примерно аз познавам хора, да правят дограми, асансьори, доставят строителни материали и така нататък, и казвам, аз искам топла връзка. Не искам аз да отида като никой там, искам моят приятел, който прави дограма, да ме заведе при този строител, защото работи с него, да му каже, то ми е брат, иска да купи 1000 РЗП при тебе, приеми го малко по-сериозно, обърни му внимание и така нататък. Сядаме. Между 5 и 15% сме стигнали. Защото хората масово очакват, че като купиш 1000 РЗП, от 1900 ще стане 900. Не, не става. Това е. Купуваш 1000 РЗП и ти правят 5% отстъпка. Ми е по-добре да ринго. Виж, 5 за мен е смешно и несериозно. Нали? Да. Това са такива строители, които, да кажем, не са топ по никакъв начин притиснати. Са топ строители, не им пука, не искат такива инвеститори като нас. Те не си имат, бързат, не бързат по никакъв начин, да те дават 5. Но те, които правят много РЗП-та и работят сериозно, най-доброто, което сме стигнали, 15. И хората очакват, че ще отидат, ще купат един апартамент и те ще вземат 15. Как ще стане? На базата на какво се едно на мен да ми поръчаш нещо? Нямам нищо против да има очаквания към мене като брокер. Аз това уча моите брокери. Не залагайте големи очаквания във вашите клиенти, за да можете да ги оправдаете. Никога не казвайте, че ще договорите разни неща. Кажете, че ще направите всичко възможно да ги договорите. Аз нямам нищо против. Ти си инвеститор, казваш, Денис, води ми преговорите. Аз съм съгласен да имаш очаквания към мен. Обаче ми дай възможност да водя преговори. Постели ми възможност. Отивам с клиента. Той клиента казва, край, купувам го. Не, това е моя апартамент. Това е мечтата, търся от 4 месеца. Не ме интересува цената, ще го купя. Това е моят апартамент. Не ме интересува условия, схема на плащане.
край, всичко е, това е апартамент. И после ми вика, а ти моля нещо да измислиш за цената? Е, откъде да започна? Откъде да започна? Ти се свали гащите. Е, слушай, брат, сега аз да ти ги дигна. Аз сега ще ви кажа нещо друго. Защото ние фанахме да строим, нали? И сега вече моята роля отива... Ще си кажете всичко тук, аз съм, вече лошия строител, лошия вълк. Ага. И сега кое е готиното? Моите брокери от моята фирма водят клиенти и аз ги виждам как почват да ми събуват. А викам, ей човек, аз съм Тодор, аз съм същия Тодор, бе. Ни дей, тръгва да ми събуваш на мен гащите, разбираш? Може ли? Да! Вика, и после да разсъждавам. И аз тогава викам, и стигам до извода, защо строителите и почва да мразиш брокерите и намали комисионните. И даже моите брокери от моята фирма много често са базиками, защото те, дай сега клиента, ама той един вид са без пари, пък долак 16 ще го чакаш, пък нали само да реверанси от нашата страна. Това е по-лесно да води преговори с тебе, отколкото с да. Клиента. И аз викам, отутре Lions Build, нали, наш строител, не работи с Lions Group. Ще минават и през някакви други колеги, не са почват, защото са базика. Това е една друга агенция. Обаче виждаш как агенцията мъчта да те посъбуй. Агенцията има оценители и ползват друга фирма, за да им прави оценките. А тя прави оценки на други фирми. Да не я споменаваме. Да не я споменаваме. Да, е просто... да не я споменаваме, защото са прекалено големи. Да, да не се сърдат. Е, такива неща. Значи, ако някой колега се познае и се разсърди нещо, нищо лошо нямаме към никой. Просто сме седнали да се побърборим. Ако избълваме някоя змия или някой гущер, аз се извинявам от името на всички. Но ще се опитаме да бъдем и полезни. Да. Ето сега, примерно, минаваме към следващия кадър. Изрязано Хари Потър, как изглежда той по стълбището свит, хората в групите за квартира без брокер, които очакват за 600 лева да вземат супер луксозен апартамент на комуникативно място. Добре ли? Да. Не е хубаво да плюим по хората, които искат да вземат за 650 лева. Не, просто очакванията трябва да са по-близко. Да, смисъл, опитай се да, преди да пуснеш подобна публикация, разгледай в имотните сайтове. 100% имаш поне един познат приятел брокер. Ето е класическата снимка, брат. Приятеля на приятеля му е брокер. Съветвай се и тогава пиши разни работи. Да, брат, обаче там идва е този момент, който не знам кога ще може се преборим. Да че реално... На този монитор смисъл. Реално чакай, брокерите тука, ли вдигат цените печката, или нещо? Печката хората ли е хубава? Си мислят така. Да, ви брокерите вдигате цените. Ей, шофърля от тук. Брокера дига цените, брокера сваля цените. Аз имам един въпрос, само момчета. Каква е печката? Е, стига бе, човек. Каква е печката? Аз имам една теория, пичове, това според мен е брокерката, да, бе, която продавача предварително е платил комисионната. Чакай, я дай пак от начало. Верно ли това се вижда? Гледалото. Да, бе, и брат, това е агенция за недвижими имоти, пичове. Еми аз това ви казвам, това сигурно е брокерката. Не, това не може да бъде. Хора. Това според мен е обява за OnlyFans. А между другото това е... Това продажба от... Тя и цената е много добра, аз направо искам да го взема вече този апартамент. Това са снимките на частното лице, те директно са свалени, защото няколко фирми го продаваха. Да, бе, брат. Да, бе. Това като она е, която снимаше фурната. Не, бе, как? Да. Тя е решила след баня... По-малко се заглежа. Да си направи снимка, защото точно... То не знам дали след баня има някакво бельо. Да, не, е, може не, да въпрос... е лято снимано, е. Не, въпросът е брокера преди да публикува черно бельо. Виж сега, според мен, пак ви казвам, това не е частното лице. Това не е частното лице. Това е брокера. Това е брокерката, която са и платили предварително комисионната. Да, комисионната. Тук има много четене, не за нас. Да е нещо по-лесно. Ох, майко, като видя само за частни лица. Той е от Муалз 100%, не знам. Това малко условия, брато. Това брокер ли е? Чакай, какви са условията? Условия кандидат найма не пушачи, да има трудов договор, който наемодателя ще те прегледа, лична карта, семейство, майка с дете, без двойка, тъй като наемодателя не живее в България, първо иска да разговаря с кандидата на камера, вайбър, след това може да се организира. Майко, вчера видях само в нашите групи, само за чужденци. Много пари плащат. Много пари плаща за човек. Ама не бе, ти си обявил цената. Какво значи много пари? Не. Ти си обявил, аз искам 1100 евро. Само за чужденци. Щават ги, значи, тежко, не, човек. Да, с сметките ги щават по 3. Не ги щават, ама 200 лева, примерно режини на месец, те му пишат 1000 лева. Направо ги обръщат с кожата наобратно. Наистина... Не знам, аз не вярвам. Примерно един имот, ако струва 1000 лева,
Аз не вярвам, че може омозенеш на чужденец 1500. Не, можеш, защото... чакай, аз ма, той, тварна, той, знаем, чужденеца, той чужденеца трябва да ги вади картофите с бомби, разбираш. Едно време... Ти намери на кой да го кажеш, хора... на хора от Варна. Да. Сега, аз като бях на 14, продавах сладолет. Значи, като Рафи, ми каже... Не, да е смисъл да не се искал кантара. Машина, теглиш го и забизи, теглиш го и забиваш лаката. Собствена машина. Като ми кажеш, искам едно сладолетче, левче. Като ми кажеш, как е приятел, какво става Денис, оп, 50 стинки. Като ми кажеш хело, директно отивам и на 5 лева. Така че, има как да им вземеш повече което, пари, но... Което е, сега, то не е толкова в кръга на шегата, но... Наймите специално във Варна, нали, тия черноморските градове, които, които поехме много от вълната украинци след войната. Да. Тая вълна... И тогава почнат тя строите. Много, да. Благодаря на Путин. Не, той е тъпа шега, ама наймите много тръгнаха хора. И в момента наймите са двойни, даже тройни нагоре в нашия град, защото в София тук поимаше инвестицията за отдаване под найем беше по-готина. Доходността беше хубава. Да. Варна го нямаш той нещо. Ето, примерно ти като се работил. Да. Сега в момента се отдават имоти на по 1000-1500 евро и така, което го нямаше. Ама тук идват едни доста по-богати украинци, отколкото във Варна. Между другото, иска да са в София и виждаш един много по-скъпи коли. Ще дам един пример. Мой приятел, който даде под найем наскоро Тристаен в лагера, който трябваше да му взима 1500 лева без паркоместата. Нова сграда. Да. Прекрасен найем за квартала. Дойдоха си украинци, 1500 евро. Ето ти сам отговори на въпроса, че става въпрос. Той вижда човека, той сам си води огледите, вижда го как си спира с Каена последния, защото е беден украинец, бягаш от войната и му казва 1500 евро, ако искаш. Добре, де. Тъй, че ето, и обаче, колко и не плащат да една тази, година напред. Всичките тия почти, които дойдоха, плащат една година ама напред. Ама не, че ти за 6 месеца да го направиш, ти печелиш година. Тук въпросът е друг, защо нали, клиента ще търси само такъв вид. Когато ти си определил цената, защо ти ще категоризираш и ще търсиш само такъв клиент? Ти си определил цената. Е, тук не става въпрос дали можеш да изкараш повече пари. Що ти е твой, може да си определяш сам цената и да правиш и може да си определяш условията, да. Както и човека се е определил, иска жена. Какво беше? Он е иска хомосексуалист, другия да, иска да, жена да. С деца и трудов договор. Да, да, да. Той е апартамента виж, на Тони Швеца. Ама виж как е името. Тони 088355133. Управлява се от частен домакин. Да. Де-факто, това явно е за нощувки за Велинград, ако Тони от Велинград по някакъв начин без да иска... Никога случай, няма да дойдем при Тони. Достигне до подкаста ми да почерпи. Той е, да, брато, той е букинг. За да може да наемеш нещо от букинг, трябва да се регистрираш. Yeah. А за да не те накара да се регистрираш, той човека директно хаква системата. Разбираш? Той името му е Тони 088, брат. За кого се регистрирам? Звънете, да плащам на букинг, като мога да звъна на телефона. А, той е класиката на българина. Виж, това не се бях сетил. Дай да прескочим букинг. Значи ние сме уникални. Искаме да прескочим букинг, въпреки че ние през букинг ще платим по-ниска цена. Е, той е човек, да, аз ти пратих още много други снимки. Той е пич. Най-хубавия район на Варна, младост, Бог сега, ще... Има ли шанс да дойде тук, да дойде в подкаста на шокарепите? Не, да, така ли бе? Ми, не, да не се разсърди нещо, човека, защото... Другата снимка беше от личния му профил и тя беше с 763 вибратора. В смисъл, не знам, прилага ли ги върху някой или ги прилага върху не, себе си. Аз, знаеш какво ти предлагам? Предлагам ти следващия подкаст, ще напоканиш и почваме да звъним частни лица в лайф. Искам да почна да им звъня и на тези хора да ги питам какво целят с тая снимка. Да. Смисъл така смятате, че нали, ние ще го вземем специално заради вас. Ще бъде брутално, ма ще вземем, да, ще го направя. Ще вземем млади брокери. Не, ще застана с лицето си и да звънят, да видят после кой да има карема търса да ма бият. Да. Това е несериозно. Този, между другото, трябва да го запознаем с това момче. Деци. Този изглежда рецидивист. 40 години, че рече момче, мога да се получи нещо, има вибратор. Прилича на рецидивист, който е лежал 15 години в затвора, му е излязъл, вече е с патешката джука, не знам поради какви причини. Взел очилата на майка си, която е на преклонна възраст 89-10 години. Тък му вече е изтекло правото на ползване, пуска го за продажба или под найем, не знам какъв му. Продажба 85 000. Въпросът е негова да снимка какво прави там. Не, другото интересното е сега, той, което вие не виждате, защото той човек си продава имота и паралелно... Не съзнай дали е негов. Слушай, аз като го гледам...
колегите, които ми го пратиха, те са му проверили телефона и съответно случило ви се да проверите телефон на частно лице и да излезе в АОБГ. Да. Така, той пич предлага секс услуги за хомосексуалисти, wow, продава вибратори. И то същия пич влиза в обяви на брокери и плюе. О, ви това, ви онова, ако продава ти бе, не знам си кой, ето виж. Виж, аз без да го знам. Търся жена за сериозна връзка, има, предлагам на хомосексуалисти. Виж, щом предлага на хомосексуалисти, виж, аз за това ви казвам, трябва да го запознаем с онова момчене, си търси да си дали стаята за 180 лева. Ама да, човек, ама трябва му вземем комисионна. Ама виж, търси работа и като охрана. А той човек е жигули, бе. На 4-4 години. Той в момента, според мен, в момента работи като охрана. Не, че си търси работа. Това е било старо. Той вече се намери. А този апартамент е неговия си. Да, ето го неговия апартамент. Той там си извършва услугите. Нали, трябва да имаш терен за тази работа. И даже се е снимал пред Лидо, защото апартаментът му е зад Лидо. Я дай горе. Запазена каравана, спешно и изгодно да има туалет. Значи, плашът ам. Ама значи, той си иска каравана, в която да си извършва услугите, защото все още майка му живее в... Е, ти ако тъпанеш някакви мъже, искаш да ти цапат апартамента? А, е... Опитвам се да го осмисля още. А, я близък кадър на мене. Ако следващия епизод на подкаста сме същите тук, той е без сако и с навити ръкави, очевидно сме намерили някой, който да купи още вино. Да. Да. Давай следващото, че то не мога. Ти представяш, правим тук един епизод 10 часа. Не искам да го коментирам то. Няко почнем да звъним, почваме и да правим. Чакай, аз искам да звънна на тази обява. Чакай, сега ще се кръкна... Не, аз на една друга обява имам, дето съм му пратил. Ама, на нея искам ти си да пратил актуални от сега. Аз съм пратил актуални линкове от тази седмица. Давай да ги видим тях. Защото тия малко са все едно... Давай наред. Аз си искал обява. Охо, сега ще му видим и чатовите. Не, дей, ако се показва чат, момента, който се отвори чатовете... Замъгли го. Махни го. Жена ми не ми гледа подкаста, ама за всеки случай да не види съвсем какво си пишем. Ти не стой на тая кълка, е. Да, да не види съвсем какво си пишем, защото аз един път изварих една извадка. Как? Мене него просто се не е страх от жените и ние си сме си почехали. Той величи. Да. Виждаш, мое? Нямаш право. Така, какво е той са? Тук на този апартамент Гоце Делчев, важна ли е информацията в съдържанието или по-скоро да отворим снимки? Не, искам да изкоментираме самия апартамент като апартамент. Значи, на 2790 това... и... Това значи, е реална обява от момента публикуване. Започвам от това. Няма панелен апартамент, който да е 77 квадрата по нотарален акт. Той ще е минимум 79, ако е преведен. 76.15. Ако трябва сме точно. Това е този апартамент, който ти искаш да купуваш от мене на времето. Да. За половината пари. Това е апартамент, който е... Ма чакай, това не е той. Не е той. Това е друг, но е в отсрещния блок. Много яки между другото. Така, те апартаменти са 76.15 с външните тераси, немски панел, дето се води. Да. И между кухнята и хола има един преход такъв. Фабрично направи. Не, между хола и спалнята има. Не, аз се сетих кои са тия. Да, стайца по-малко. Искам да видите, защото до сега си говорихме на тема апартаменти, безумни обяви и така нататък. Извадил съм обяви предимно от агенции, има само мисля, че една на частно лице, която е най-вулгарната. Да не се сърдат колегите, пак казвам. Да. Нищо лично към брокерите. Така се е случило. Така се е случило. Той ги извадя от тези обяви. Това са актуални обяви. Днес сме 6 април. И показваме тази обява. Това, което искам да видите, е няколко неща, които правят грешка и вие трябва също да го обяснявате на клиентите, защото повечето продавачи са пълни тапаци. Значи, можеш ли да ми кажеш, този имот беше 200 и колко хиляди евро беше обявен? 215 хиляди евро. Колко от продавачите според вас, продавайки този апартамент на някой, идва някой купувач с такъв бюджет, ще запази нещо от това нещо? Тук. Така. Колко по-лесно ще е да се продаде това нещо, ако е изкъртено и изчистено? Да, да го няма нищо. Даже аре, касти на вратите да ни ги махнат. Аз искам нищо. Да питам друг въпрос. Да, обаче тук идва другото. Господин великодушният продавач казва, аз всичко му оставам. Ага, просто нищо не искам да плащам, за да го изнеса. Той не ти го казва. Аз, ако бях брокер, теоретично, не съм брокер и няма да стана брокер, бих го питал въпросния продавач. Защото масово това са апартаменти наследени. Да. Това баба му е живяла, починала е, нали, и той взима са кешвиц. Дай само документирам. Цената на квадрат. Да, ми... да, и какво? Обратно. И го питай, ти били живял така в този апартамент? Да, 2800 евро. Аз това искам да питам друго. Профила на клиента е човек, който е с кредит.
как ти ще уредиш, нали, при стандартното финансиране 80-85%, как ти ще уредиш тая оценка? 85 000 евро. 270... Това са някакви... Чакай, 215 000, 2700... Как ще стане това нещо? Искаш ли ти кажа каква е реалната оценка на това апартамент? Не. Имам представа, но кажи. Този апартамент, банката в най-добрия случай, ако е изчистен, да няма нищо вътре, защото и те гледат тия неща, да. Най-вероятно оценката ще е не повече от 130 евра, като ще му финансират не повече от 110. Таван. Да му дадат едни 2-30 за ремонт. И сега идва въпроса. Човека с 100 000 евро готови средства, плюс още 50 да си заложа да го ремонтирам. Никога не мога да го ремонтираш с 50 това. Никога. Да, добре. Правил съм го, ако трябва в някой следващия подкаст. Ти си по-компетентен, съгласен съм. Не, мога да ви кача същия апартамент, едно към едно, което съм направил. Колко излезе? Аз пак мисля, че мога. 2018 година, 80 000 лева, значи, на мои цени, аз съм си правил мебелите, да, значи, всичко е купувано с брутони. Въпросът е, този човек ще купи ли този имот с собствени средства, такава огромна сума, с толкова сериозен кредит? Въобще ти ще дадеш и... Окей, Гоце Делчев. Това е човек, който трябва да живее в Гоце Делчев. Приемаме като ония, да, който трябва да живее. Примерно, да, майка му, баща му живеят там, иска да му гледат децата, свикнал си е в квартала, имал е нещо... Нижния парк му е... Окей, аз съм живял в Стробище на същата логика. Пълната потия. Ти ще дадеш ли 500 000 лева, защото докато го прехвърлиш и изчистиш, ти си на 500 000 лева. Да. За да живееш в тази сграда. Покажи сградата отвън как изглежда. Напредния имот ли? Напредния имот, да. Ето. Защото масово, когато продавам имоти и смятаме, нали, квадратура, полезна площ, условията, които ще имаш да живееш, обяснявам следното. Отиди там, искаш да купиш. Той казва, предпочитам пред тухлата да купя панел. Аз му казвам, отиди там, седни на пейката отпред. Прекарай няколко часа. Да. Ако си пушач, и виж какви хора минават. Изпуши 2-3 цигари, заговори се със съседите си и разбери за какво става въпрос. Защото като това е по-големия проблем. Като видиш комшията, който ходи с теслата и гони дървениците в 3 през нощта, ще разбереш, че не трябва живееш. Или като чуеш съседа, който би майка си и ти се чудиш сега да помогна ли или да твоята с камъка. Или да. Да. Ама аз вече бях купил апартамент, да, когато тя изкочи и вика, пази се от Петрови, защото вика... Те, вика, правят секс през Wi-Fi, вика, с мен. Майко. И, да, обаче аз вече съм купил апартамента и съм на асансьора и си представям, в главата ми е само картинката, не Петрови и Wi-Fi. Жена ми като я срещни и тя като почне да обяснява. Майко, ще правят, обяснявам на жена ми, това е най-добрата сделка в ребра. Като си почекал и си се насрал по този начин, кой ще обясняваш? Давай нататък, защото направо тя не мога да ги коментира. Преди да погледнем тази обява, господин Шомов го споменаваме много често, обаче той е един брутален пример за топ имоти. Да. Имота, който продари на довоенната академия, там имахме близо 5000 евро на квадратен метър цена. Обаче, сега ще кажа, до какво внимание за детайла става въпрос. Абажура, който свързва лампата, нишката на абажура, оплетката му, е същия десен, каквато е дамаската на дивана. Браво. И там си говорим за близо 5000 евро на квадратен метър. Да. Сега. Реализирани. Не теоретично. Да, не теоретично, защото тук тия са теоретични. Сега тук сме на 3300 офертна. На 3300 офертна. Чакай, искам веднага да те контрирам. Абажур е същия десен. Като каста на вратата. Да. Ама, ти виж тук това легло ли е, диван ли е, липсва му нещо. Гръбчето, не, тук трябва да има едно гръбче, което го сваляш до дивана и става малко по-широко да спиш. Имал съм, пичове, аз съм изхвърлил какво ли не от такива. Обаче, между другото, тия тапети са издържали там 137 години. Човече, това е по-лесно. Как да ги свалиш? Това е по-лесно да направиш. По-добре да ги запазиш. Да. Аз сега като питах, сега купихме един апартамент. Лека фукс. Като питах колко пари ще струва майсторите, защото много бързам и казвам, искам да се случи за буквално 2 седмици ремонта. Като питах колко пари ще ми струва само да свалят тапетите и направо... Е брат, тото е лепено с C200, ти знаеш как се свалят то нещо? Ти се сваля с агушлайф. Ама аз за... Не се сваля с агушлайф, пичове, има си тънкости и гореща вода. Аз за това ви казвам. Гореща то вода, се накисва сваля. Се отгоре с мечето. Отгоре. Е, добре, аз сега веднага ще контрирам. Като съм правил ремонт, точно такъв тип апартамент. Горещата вода. Продължаваме. 3600 евро на квадрат. Така, искам да обърнете внимание. Това е физическо лице. Понеже повечето хора, гледайки подкаста, ще кажат,
Вие много защитавате брокерите. Сега ти го пацат. Така. Ето, показвам един апартамент, това е в София, актуална обява към днешна дата, квартал Изток, 70-та година панел, ако не се лъжа, 6-етажен, което подозирам, че е някакво, което искам да прочетем описанието на имота, ако не го е коригирал човека. 3600 на квадрат. Отличен тристаен апартамент, етаж 4 от 6, много добри общи части, работещ асансьор, външна изолация, сменена дограма, готов за нанасяне. Искам да видите какво е. 3600 евро. За 3600 евро. Значи, като гледам описанието, колко е... И при мен идват и брокери, и купувачи, и интересни хора. Искам да видите тази кухня. Аз съм работил в Айко от 2007 до 2010 година. 2008 година спряхме да продаваме такива кухни. Какво ще си изготвиш, значи, на тази кухня? Тая кухня на 15 години в най-добрия случай. И искам да видите какво е... Знае. Значи, много е важно, защото на снимките изглежда едно. Аз е така гледах оня ден един апартамент, отваряш шкафчето, пантата е счупена, то ти пада върху тебе шкаф. То на снимките може да си го закрепил. Те са затворени вратичките за снимките. Закрепил, да. С клечки за зъби от страни. Разбираш, ама не се знае дали като... Ето виж как изглежда баня, как изглежда апартамент, който струва 3600 евро. И сега получавам обаждане от брокери. Получавам обаждане... Кога етаж е това? 4 от 6. Поне среден долу. Така, да. Среден апартамент, квартала е топ, няма какво да го коментираме, Изток, нали, много скъп. Но получавам обаждане от хора, които казват, вие ненормални ли сте да искате 4500-600 евро, 3500 евро, примерно в Изток, за някакви големи хубави апартаменти направени. Нали, 3500-4 продават. Да. В момента Артекс продават в Диамант, двойката има останали апартаменти. Аз имам два апартамента. Там, на 2008 да без ДДС продават. Точно така. Така. И сега, моя въпрос е към всички хора, които искат да купат в Изток. Ще си купите ли панел... Е за маска. Точно така. Ще си купите ли 70-та година панелка за 3600 евро на квадратен метър или ще купите на 2800 без ДДС, което е горе да опуши същата сума, на замазка и шпаковка в едно от най-луксозните строителства в София, направено безупречно, на хубава локация. Ще имате за съседи бизнесмени, хора, които изкарват много пари, известни личности, с които може да се разберете на нормален език, или си купите тази панелка на 3600 евро на квадрат. И тя е обявена от физическо лице. Не, знаете ли, тук много... се разграничаваме от брокери, инвеститори и да. Всички. Много често аз имам чувството, понеже за мен е действително липса на всякаква логика в тази обява, имам чувството, че тези хора си помпат егото. Чакай да видя моя апартамент, като го пусна, колко обаждане ще получа, аз съм егат топ газара. Е, мислех на това да му се обадиме на живо. Да, щом в моя апартамент съм го пуснал за 500 000 евро, въпреки че цената му е около 250, и са ми се обадили 10 хора, именно от брокерите, които няма чак такъв опит. Ако искате, може да правим този експеримент, обаче, който ще му звъни, да не го пасува. Аз съм готов, с личния си номер ще звъня, без да скрити. Каза за 500 000 евро. Не, аз се заяждаме с човек. Дай следващата обява, която е на агенция. Любимата ми агенция. Локацията е топ. Значи не искам да коментирам локацията, защото локацията е топ. По мое мнение, като инвеститор, апартамента е направен брилянтно. Чакай, задърж. Така, това да ме поправят брокерите, ако искат, нека да напишат коментари. Или продавача, ако се познае апартамента. Агенция Адрес го предлага. Това е в Лозенец. Едно е ПК 103 квадрата по спомен. Според мен е преустроено, пичове, но е преустроено брилянтно. Имате родителска спалня, баня, собствена, дрешници. Апартаментът е хубав. Апартаментът е хубав, според мен, да. Прекрасен апартамент. Да. Аз съм окей. Ти какво ще кажеш за този апартамент? Хареса ми на мен. Бих живял в него. Така. Покажи цената. 500 бона. И 10. 510 000 евро. 4407 евро на квадрат. 4407. Така, искам 4400. Да ви питам, банката колко пари ще даде за този апартамент? Защото искам да ви кажа, че по моят... Не повече от 2500. Да. Не, 2500 да. Ще уреди оценка, повече от това. Да. Ако ще да я водя оценителката по ресторанти, не в София, ами в... Марокко. В Лозенец колко луксозни сгради има, в не които може да купиш... Не може толкова дълго време, да. Че ти докара половин милион. Бат, ти утлис. Въпросът е колко луксозни сгради има в Лозенец, подобни имоти, защото там са много такива имоти. Да. Лозенец, Вазов, Стрелбище, нали, за 500 000 евро. Ще си купиш ли ЕПК? Да, да. Да живееш в едно... 8 от 8, чакай малко сега. Хората, които искат да похарчат 1 милион, да, то може и панел да е. 8 от 8. Може и панел да е 8, защото ЕПК 8 етажно рядко. Има. Има то ЕПК-та е, и 8 не, и 10 етажни. Ма то не е ЕПК, то е ПК. Смисъл... Точно така. Да, то е ПК. Да. Дори не, да, дори да е по-зарфа. Последен етаж,
тези хора ще изкарат ли пари да ремонтират покрива? Ма ти ще дадеш 1 милион. Ти трябва да си живееш шизофреник. Ти трябва да си пълен шизофреник. Виж, аз като човек, който е продал прясно подобен клас имот, да го кажем, въпреки че беше 200 и кусор квадрата моя на последен етаж. Да. Това, което ти казваш за покрива, 100% от потенциалните купувачи, които дойдоха, гледаха какво се случва на покрива и питаха какво става там. Защото ти си, аз бях на целия последен етаж. Добре, на сградата. Хора, ама помислете малко. Ви мислите, ти ли го ремонтира като продава? Да. Ти си го ремонтира сам, именно. Той от 3 стани е направил една Годзила. Да, ремо, въпросът е, че той се е ремонтирал. Чуйте малко е, вие реално мислите ли, че този апартамент, който е собственика, той не си е направил сам покрива? Тук трябва да сме обективни. Най-вероятно е така, като мен е по същия начин. 100%. Въпросът е тук друг. Ти казваш, добре, съгласен съм. Нали, здравата логика казва, че 4000 евро няма да са постигнат. Не, тук говорим вече за 1 милион за апартамент. Да, секунда. Обаче ти каза, че банката жари около 2500. Можем ли да се съгласим, че ще има клиент, който би дал и 3000 евро. Така, няма да даде 4, но ще даде над цената, да, която и 100%. Сигурен, този апартамент е реална пазарна цена. И защо го пускаш на толкова над пазарна цена? Тук? Брат, защото, ето сега ще го визуализирам. Искам пазарувах 100 бона. 100 бона пазарувах. Сега ще го визуализирам, защото господин частно лице казва така. Аз подаръци няма да правя. Картата капан. Разбираш? Това е здравата... Ма брат, това е здравата логика. Йо-гио. Да. Всеки продавач казва, аз подаръци няма правя. Той е аргументът за... И аз ще го питам, може ли ти плата тогава с карта и ще му извада сос пътия. Да. Трите седмици. Пичове, според мен е реална цена. Сега аз не искам да давам оценка на човека. На мен ми харесва той имот. И сега да не остават с грешно впечатление. Той имот аз го казвам като инвеститор. Ако аз съм склонен да живея в това нещо... 350. Ще дареш повече от това. 400 според мен може да стане. 400 съм много. Аз го казвам като брокер, ти си инвеститор. Аз го казвам, не, казвам, като... че аз знам има, колко човек. Има клиенти, няма ли някой паркомясто вътре? Има в него паркомясто, има и подземен гараж. Това е много късно ЕПК. Така че... 350 евро. С паркомясто и гараж. Точно така. Опа, тук на дискотека ли сме? Панелка. Пичо, ще пиете. Пичо е. Аз черпя. Каня ви в малкото Мегами. В кой квартал беше, приятел? Не си ми любила Живкова. Първият етаж. Чакай. Виж малко. Аз така го гледам, все едно е последен. Първият етаж. Така, преустроена тристайка. Искам само да забележиш гипсокартона тавана. Погледни. Какви листа. Това е фигурално. Тук си в джунглата. Виж камък на стената и отгоре листа. Аз бих дал 10 евро отгоре за той мод. Над това? Пазарната, да. Цена или над цената? Над обявената. И аз бих дошъл да го изкърта. Целия. Искам да пребия конкуренцията. Имаш преди. Не, стига бе, как ще укърти. Крещя, ти цветове, си търсиш тук конкретния клиент. Цветове от кич. Човека, сега ви казвам веднага профил. Човека изгряваш певец. Всяка вечер в тях употребява неограничено количество субстанции. Има си собствена колона, язък за съседите. И няма сексуални задръжки. Има си собствена колона и се пее сам. Не отключва вратата. Вратата е заключена. И... Според мен обаче, чисто по същество, ако върнеш на кухнята, това, което искам да ви кажа, е, че тук този човек категорично не е мислил адекватно за нуждите на едно семейство. Забележи каква кухня с два шкафа, защото от друг страна имаш паралния, миялна и така нататък. Имаш три чекмеджета в тази кухня. Това на някой от вас жена му, ако влезе в тази кухня, ще го обеси една това ли стол от гипсокартон, дето е горе. Добре, че моята не готвя. Брат, аз имам същия проблем. Като взех нашия апартамент, направих 30-дневна и кухнята ми е някаква мега малка и жена ми каже, си пълен идиот. Добре, че как ти имам, е неонови шкафчета? Имам 100 квадратна тераса пред апартамента. Като... Погледни с тия ледове. Ще изкърта. Слушайте, хората. Тук това нещо просто е правено някакви, че, в смисъл, една турба пари е блъскано, което е видяно по списания, по сайтове и се получава някакво квазимодо. Тавана, от мен е отворено списание тавана, аз това исках да обърна. Това е спалнята на Рамзи с третия, ти улутри си. Погледни тавана. Версаче ли си, Гучи ли си, не знам какво си, не разбирам от модни брандове. И също време се измъкваш и палял кредит и мириш напред такано. И си на първи етаж. Точно така. Собственика е работил доста време в Германия. И тук говорим за малко... Ама не, чакай! Виж вратата! Виж вратата, че е плъзгаща врата. Да. Ето, това на гардероба. Това е гардероба. Всичко най-модерно е. Обаче виж отстрани какви лампи има. Те са такива като факли. Точно Рамзи се бил. Точно Рамзи се бил. Аз тия факли, това му е... Е, не, ти са тежки извращения, брат. Той нещо няма продаване. Той няма кой цената... да сподели вкуса ти. 200... Чакай. Той тераста? Виж, Темида. Виждаш ли я в левия гъл? Ти си в парка ли?
Да, бе, ето е Темида в левия гълно шкафчето. Верно е. Да, бе. Виж, обаче, брокерското изкривено, изкривения поглед на брокера. Ти, една вижда някакви детали. Ти търсиш някой без гащи. Виж тия пеперуди, как хубаво са закацнали. Набрал, след малко ще се превърнат в гасеници. Да, ясно, ясно е, че на никой, нали, не може на нас да ни съвпадне вкуса на всеки човек. Чакай, я върни пак, върни пак. Е, тоя вкус. Значи, тук що си представя, буквалния израз да ти мириш на тиминушки. Не му те гледа как пикаеш от среща. Направо, ако вляза сутрин, аз тиминушките ще паднат и ще си хората. Поне си затворили туалетната да чиния, че масово брокерите снимат. Не, че обратно, нищо лично, но според мен тук не можеш да влезеш. Аз ще кажа по стандарт колко е в тази панелка, виж, че беше към 77-8 сантиметра беше и аз съм живял в такава панелка. Вашата част на масата не може да влезе. И като влезна, и като влезна е така и викам на жена. Трябва да си вършиш работата пред туалетните си фърляш шишата вътре после. А, не, брат. А най-обичам като направят и вратата да се отваря навътре. На колко пари е този апартамент? Предположим. Той е ефтин, бе. Той е 78 квадрата. 264. Какви две, бе, ти уци? Това е някъде към 105-60. 210. Какво? 2700 евро. На първия етаж панел с... 78 квадрата с една преходна стая. Само... А, верно ли са реални обяви? Човек, той отваря в момента линкове пред вас, които са актуално. А, те са качи... линкове, директно това е линкове... активни. Аз това му... е на колегите. Аз му... О, даже е на агенция. Да, и обявата не е за частни лица. Е, ще изкарате някой лев изедници. Айде, давай, давай. Айде, молец, защото след малко ще припадна в ефир. Чай сега. Това беше. Той беше да. Дългия ринг са. Пангия. Сега искам да покажа нещо на хората, защото наскоро... Снимки ли да имаше... отворя или да смъкне на описанието? Не, описанието, описанието си описание. Искам само да обърнете внимание квадратурата и какво... Не, аз напускам подкаста на тези цени, не мога да работя. Това е несериозно. Сега искам да ви обясня нещо ново, защото повечето хора казват, каква е причината да си избера ЕПК спрямо панелка? Нали да им дадем нещо малко полезно. В панелките в много рядък случай мога виж наистина хубаво разпределение. Са, колко искат си криват душата. Не, обаче, виж, ето това нещо е ЕПК в изток, ако не се лъжили. Къде беше? А? Така. Изгрев. 160 квадратни метра, господа. Ето това е причината, заради която да избереш една локация. Ама това е обединено, един... не? Не е обединено, това е оригинално така. В някои блокове ЕПК по-нови... Те може да са дипломатическите. Аз кой блок е точно. Дипломатически. Това е сигурно в дипломат. Да, 100%. Без значение. Има в Стрелбище същия апартамент. Аз съм ходил на оглед да купувам такъв апартамент, Стрелбище, точно на нишава като влезете от входа на парка. Отляво има две ЕПК-та, едното 83-та година, другото е 2000-та година въведено в експлоатация. Аз имам имот в ЕПК, пак 2000-та година въведено в експлоатация. 4 стайка, 160-180 квадрата. Да, това е оправдавам добро. Такъв избор за имот, но нали, цената е... Но не на тази цена, 600 хиляди евро и ти тук нямаш даже една снимка на имота. Смисъл, имаш едно разпределение, имаш снимка на района. Представи си вътре къв Бейруте. Едно време тази висока цена на квадрат беше само за по-маломерните жилища. А сега масово гледам, че тенденцията е така, че... Всичко се пере на една квадрат. Да, средната цена за района я определяш независимо дали е едностаен, двустаен, тристаен, четиристаен, многостаен. И сега пак те връщам. Това или на 2,8 Фартекс? Защото хората казват, че им било скъпо Фартекс. Така да. Е. 600 евро или... 3300 евро. Днеска имах обаждане за обявата нещо без ско. Колегите от Джанев и Джанев, поздрави. JJ Corporation. Така, чакай. Това е цифрите, в... цифрите малко ми се струват повече от написано. Единицата не е в повече. 1,326 хиляди евро. Не, нулата ми се струва. 5100 евро на квадратен метър. Център. Чакайте да им това е Millennium Център. Знаете сградите на Никми, които построиха до НДК. Да. Това е един апартамент, който освен тази агенция, ако не се лъже, предлагат и Арко. Не съм сигурен. Този имот. Който си един истински пентхаус, нали, в София. Искам да видите каква сграда и каква цена. Сега не сме дошли да им направим реклама, но просто хората да видят, че реално и това тук има... Това тук са примерни... Искам да, само да спомена на много важно нещо. В, ако не се лъжа, Диамант 2, точно Арко продадаха един апартамент на 1,3 млн. 325 Диамант квадрат. 1. В Диамант 1 ли беше? 1, да. Така. Беше на 1,3 млн. и нещо обявен. Доколкото знам, на 1,3 млн. е сделката. Да. Стоява 6 месеца на пазара. Но, нали, защото повечето хора си мислят, има пазар само за
двустайка в Стрелбище за 150 евра, нали? Че това е масовата сделка в София. Има и такива хора, които очевидно дават. И няма се учуда, докато ние излезнем като епизод подкаст, това да е продадено. Не, няма да е продадено, ще кажа. Защо? Защото аз ние ще излезем през май, някъде не, към средата. Не, имам клиенти, които са проявявали интерес през май да инвестират в такъв тип имот с цел инвестиция, естествено. Спира ги други фактори, които не са само каква цена можеш да взимаш на нощувка, за какъв тип клиенти ще го дават. Това според мен не става за инвестиции. Това е категорично това за човек, е да който иска да си отоли неговите нужди, да си направи... Трябва да е българин, защото това моите хора бяха от Франция и за тези пари те могат да инвестират в почти цяла Европа. Не, в инвестиция това няма пари за мен лично. Тук е за някой, както говорихме преди малко, който крайно харесва и иска там. Някой, който иска да живее на НДК, да вижда да планината пред себе си, да знае, че нищо няма се строи около за него. За този имот най-вероятно има трима купувачи в България. Повече. Зависи да иска да стоят в София. Аз мислех, че за моят апартамент има трима купувачи. Истината е, че имаше над 40 човека, които дойдоха на оглед. За моя апартамент. Брокерите, с които говорех, са контактнали близо 80 човека, които са ги отказали по други причини. Така че за всяко нещо си това има... Това е апартамент, то с обединение. Да. Какво гледаме тук? О, докторски паметник. Не, напускам шоуто. Мебели Икеа. Само да споменеме, че почти всичко от Икеа, Виденов и така нататък, и цената е... И столчетата са от бюджетните. Столчетата са Виденов. 69 лева, примерно. Масата там изче от Икеа, тия шкафове и лего, това е от Икеа. Да. Гардероба е ПДЧ, нали, съответно. Това е най-нацененият район в София. Сега, аз нямам против който каква цена иска да си взима в този район. Да си иска. Да си продават на каква цена иска. Но като ще изкараш такъв апартамент, вкара един грамотен мебалист. Да. Това е 45 квадрата. Колко ще вземе? 60 хиляди ти вземе. Не, че прочети само, че не виждам от тук. Долу пиши ли с интериорен проект, нещо е такова. Те обича. Не. Дизайнерски апартамент. Той е завършен. Бутиков. Апартаментът се продава изцяло обзаведен, нови, модерни мебели. Да. Винаги пишат някакви подобни простоти. Да. 5666 евро на квадратен метър. Аз съм го казал в друг подкаст, обаче най-обичам като вида в описанието да пише поръчкови мебели. Виждам, че си ги поръчал от Икеа. Да. Браво! Смисъл... Да, разбрахме се. Еми искахме да покажем. 5666 евро и мебелите въпреки всичко са... Ако някой от колегите гледа подкаста, да не се сърди. Един епизод са гледал от около 3000 човека. Така че... Само. Между другото... Ама тук може да излезе добра реклама и да вземе се продаде това. Ти може да потвърдиш на Тошко, че ти имаш делка от след участието в моя подкаст. Точно така. И то от студент контакт, обаря ми се жена от Германия и ми казва... Ти си моят човек. Харесах те в подкаста на Нечо. Много не дебеля от Сливен. Прибирам се... Но брат, той виж какъв е спънат, сол нормално. Стига. Прибирам се, вие не скете като гайници. Намери ми, вика, гараж. И аз си казвам, няма как да закупите гараж без да закупите апартамент. Добре, ще закупя и апартамент. 34 000 евро за гараж в Овче купил и за да може да си го позволим да го купим, сега не знам жената какво иска да държи там, си купихме апартамент. Почти всеки брокер, който е участвал в подкаста ми, се е похвалял, че е захлебил по една сделка. Да. Така че, ако колегите, които гледат обявата, нещо се разсърдат, примерно, че коментираме, ау, това не ни харесва на нас, обаче останалите 3000 човека, които видят подкаста, някой от тях пък моля вашия купувач. И ако ви каже, бе, видяхме ви апартамента в един подкаст, да сетите кой е подкаста и да почерпите ни изпускаме. Да, бе, че аз още сделка не съм намазал да купа нещо надолу. И сега гледаш, всички направили сделки от подкаста, само бат Тодор, като разбраха, че е бат Фреди, хранилка и проверка от НАП. Това тук е мазно, бе. Пак ли 5000? Лозенец, брат. Тигаре, ги подбираш тия, бе, човек. Е, човека гледа големия сегмент. Това е истинско ли? Той лукси, моля. Да, завършен апартамент. Да, бе, това не е проект. Не е рендер това. Да. Въпреки, че снимките са много обработвани. Да. Даже прекалено за този тип клиенти, които ще го гледат. Е, кой ще живее тук в този апартамент? Ли? Не, има кой да живее. Ти знаеш, тия лампи ме ще мадразнат. От сутрин до вечер ще мадразнат лампите. Разбираш? Аз ще гем тия лампи и ще си мисля, трябва да я махна тази лампа, защото тя е тук се гонят тежкарство, брат. Ще дойде някой изискан политик с 8000 заплата, който ще го купи на 430 евро официална цена.
Вижте кухнята. Е, това не знам дали ви напомня това на старите секции, черните от едно време, да, с профилите. Обаче гледайте как е интересно пък стои в този дизайн. Нали? Не е като в панелката. От коя са? Имота е хубав. И какъв му е случай, че му искат 5 бона на квадрат? Лозенец къв. Лозенец, пич. Луксозенец. Това е. 176 квадрата. 2019. Нова тухла. Между другото, това не знам сега каква му е цената. Не, 992 000 евро. Това ще смеем ли, ще плачем ли, обаче абсурдно тук е. Следващите 100 години той е мод, не го знам в каква сграда, обаче ще държи някакви пари. Защото е... Факт. Града, ако се развива, той вече на гъстота му е такова, но таковато. Той ще се развива на широко. Вече няма къде на гъсто. Виж, да, ако почна да се баря теоретично, панелки ЕПК-та, като най... Я смятам, кофти, че е супер скъп. Кофти стоят. Ние няма да го доживеем това. Теоретично, защото да, в Германия почнаха. Нали, при няколко години. Ама почнаха да се барят и от 30-те години, деца, строени от Хитлер още. Теоретично, ако почнат в Лозенец да се барят такива сгради. Там има 20-30 блока, които ще се борят. И край. И ти си пак фикс на... Сега това е един от най-скъпите апартаменти. 2 милиона на последен етаж... 370 квадрата, батко. Скандално. Пети колко идва? 5400. Ма не пиш коя година е тази тухла? Защото нова поне беше нова тухла. Аре, може да се гласи, че Вазов ще държи цена. Ти казваш, ще държи цена. Ама те факторите са много, човек, дали ще държи цена. Е, ако паднат бомбите, нищо няма да държи цена, човек. Да, да, да. Но искам да видите за 2 милиона какво се предлага в София. Като гледам тази дървената ламперия... С кеф бих живял тук, обаче ако някой друг ми плаща ипотеката. И да ми го чисти. Локацията е скандално, това е на входа на Южния парк. Ти това нещо, ако трябва да го чистиш, ти ще имаш 73 румби, ще плащаш 450 на ток само. Погледни колко дървен, то ще заминава по една кутия препарат за дърво на ден. Да. Всичко е дърво. Всичко е дърво, човек. Абонамент за мистер Пропер. Да, да, да. Гледай за какво става. Всичко е много скъпо направено, сега не е моят стил. Но това стил, е масивно. Но това, мен, всичко другото, е масив фурнир. Това ми харесва, защото това нещо няма мърдане и амортизацията му в дългосрочен план е... Сега, идеята на този паралел, който правим тук в момента, това, което исках да ви покажа, видяхте на докторски паметник на 5000 нещо евро на квадрат. Гробище. И виждате... Не, той не е гробище. Апартамента си става и Airbnb, за живеене. Да, точно така. А това се объркам с оня полозен, така, с не, който беше 5600 беше това, да, в докторски паметник. В същото време виждаш за същата цена, разликата в обзавеждането. Сега стилово мога да не пасва на всеки. Да. Но тук банята е мрамор. Бе, тук на стилките всички са масивни. Да, чувстваш като центурион, и... като фурнир масив. Онова ще се амортизира супер бързо. Докато точно така, това, докато нищо... това не. Да, това се вижда, че... Не, просто като погледнеш какво е емпоре отгоре. Я да дадем порето, да. Виж какво е емпоре има. Това е газария голяма. Мисъл... Много е яко това, брат. Така че нема само панелки да им показваме на хората, нали, да... Я да видим на кой правим рекорда. И пак тук не е сигурно, като един апартамент на една известна певица, която се кандидатира за президент, мисля, че на всички им стана ясно. Апартамента, окей, в твоя стил, на този етаж. Даря, ама асансьора стига до предпоследния етаж. И тропаш един етаж пеша. И за каквото и да си говорим, тия парички и тия покупки няма сами да се платят и няма сами да се закарат още един етаж нагоре. Може да им покажем клипа, ама забрах ти го изпрата, който аз качих за панелка в Левски Г, който е най-скъпия панелен апартамент. Ако искаш ми го пусни, аз ще си махна рекламата. Може, докато Асен ми го изпраща, може да оставиш рекламата, даже да акцентираш на нея. При тях не ги показва никой. Ако ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, ако живеете в чужбина или имате повече от един имот, който отдавате под найем, ако предстои да станете наемател или наемодател на пазара на найеми, може да се възползвате от безплатните консултации, които ви предлагам, за да може да тръгнете по пътя към най-добрата сделка. Ако ще купувате имот с кредит, възползвайте се от кредитните консултации, които мога да ви предложа, или рефинансирайте вашия стар кредит при възможно най-добри условия. Ако ви се стори, че има кратко прекъсване, нищо такова. Не сме спирали за пауза. Няма втора бутилка. Не мога да е верно. Не е верно. Сега ще си пуснем едно видео, 27 секунди, да може да го чуем за какво става въпрос. И 150 хиляди гледания. 150 хиляди, не, в TikTok. Ма дай малко инфо, защото не знам за какво става въпрос. Гле, сега пускам го за звук. Смешно ще. 38 квадратни метра, тристайна панелка за 164 000 евро в Левски Г. По мое мнение, имот за тотален основа ремонт с винкеловата и дървената дограма, както и баня, която не е ремонтирана. Винкела, брат. Мебелите дори не искам да ги коментирам. И пичове,
преди да пускате за продаване подобни имоти, независимо дали сте продавач или брокер. Моля ви, не прекалявайте с алкохола. Точно. Историята, която ви разправях преди това, как моят клиент ми казва, искам тази цена, аз му определям пазарната цена, то аз съгласявам да го пусна с 10% над пазарната цена, защото все пак ми е клиент, подписваме ексклюзив. Изтича ексклюзива, естествено не мога да го реализирам, защото съм му казал, че е над пазарна цена и той ми обявява нова цена с още 30% отгоре. И на другия ден му звъня и му викам, добре, с нощ говорихме по въпроса за апартамента. Беше късно, сигурно си употребил някакъв алкохол, надявам се сега да си трезвен. Ти сериозно ли продължаваш да искаш тази цена за този апартамент? Да, защото с нощ сигурно си бил пиян. Човек, това е в групата. Качено преди един месец. От брокер? От брокер. Майко. Качено. Левски Г, 80 или 81-2 квадрата, 3-стайна панелка, класика в жанра, 80-та година. На края на града, 168 000 евро. Колко цена, е на квадрат? Около 2. В смисъл скромно, на фона на тия 5 600, дето коментирахме. Да. Скромно. На фона на оценката, която можеш да вземеш за този имот. Ама да не говориш... 60 000 евро, да, примерно. Да, не повече. Не, Левски Г е на една автобензин в София. Така, и хората в Левски Г и го рекламираха като апартамент, който е годен за ползване. От какъв човек? Кой е човека, който тегли кредит? Защото това няма да дадат повече от 130-40 хиляди лева за него банката. Ако да дадеш 60 евра, ще плаща 1700-800 лева вноска. Е, за 30 години ще плаща 1200. Не, за 30 години малко по-мал. Ако вземеш 160 евра. Ако вземеш 160 евра. Чакай. 160 евра ли струваш този апартамент? 168. Левски Г. Левски панел, Г. Панел. 80 квадрата. И имаше в една стая сменена дограма с певеце и другите бяха дървена, двукатна и винкелова. Вътре всяка стая различен ламинат, всяка стая някакви мебели от някъде. Не са съветвани тези хора, не са... За мен лично брокер не трябва да взима такъв имот. И поне сега много хора могат ме нападнат и да кажат, ти си луд, нали трябва нещо продават. Не бе, не го взимай, остига да се отдави този човек, бе. Значи има... Той имот струва 100 000 евро в някакъв супер късметлийски случай. Ма супер късметлийски случай да вземеш 100 000 евро в Левски Г за 300-ина панел, която е за тотален сторон. За мен лично. Не, ти, аз не го гледам тук като инвеститор. Ако си брокер, който няма толкова опит и не можеш да прецени дали това е добра сделка или не, нали ти ще попаднеш на човек, който хипотетично иска, той няма представа за стойността на тези пари, поради някакви стечения на обстоятелствата, има високи доходи, може да вземе висок кредит. Нали, той дори да може да изтегли 160 000 евро, той не може да изтегли тази оценка и той няма самоучастие. И ти влизаш в един процес, 2 месеца ти изгубваш от живота си, от бизнеса си, за да се опитваш да уредиш тази сделка, докато разбереш, че няма как да стане. Няма как да стане. Просто е невъзможно. В смисъл, стандартният клиент, който... Защото само стандартен клиент би искал да купи този имот. Не става просто... Някой, който живее в Левски, той ще го купи. Да, ама той трябва да е някакъв привързан към района, да. С готовите пари човека няма да купи този имот. Да, ама тук говорим за брокер, който за мен лично трябва да вземе решението на 300 секунда в апартамента, да, като го види колко струва. Да. Няма право на повече от 30 секунди да мога да каже... Какъв апартамент? Струва... Само по телефона, докато ти каже Левски 80 квадрата, 160 и трябва край да чува ту-ту-ту-ту. Това нищо повече, това е... Кръга на шегата. Да, да, да. Не е лошо да отидеш да се опиташ да го свалиш на земята. Обаче, като не иска да си за земята и като си мечтаеш за някакви пари, не трябва да не е необходимо ти да си мечтаеш. И тук пак, но... Чакай сега, ти не трябва да го свалиш от небето на земята. Трябва да го свалиш от космоса. Тук не, от космоса. Да, тук от си от говорим за цара 50% по-надута, отколкото е пазарата. Не, тук идва и ролята на брокерите. Брокерите, обръщам се, това ли ми е близкия план? Обръщам се към всички брокери, които не са наясно с пазарната стойност на един апартамент. Имате мениджъри, имате кредитни консултанти, имате оценители, обръщайте се ползвайте към тях, използвайте ги, да, защото в противен случай, когато аз отида и му кажа, човек, ти си ненормален, на какви наркотици си да вземи ни от същите, да, това не е цената на твоя имот, се появява лицето Хикс и казва, аз мога да ти го продам за тия пари. Аз ще дам пример. Мой, в една сграда, която имах имот доскоро, един мой съсед казва, ще си продавам апартамента, ЕПК, 3-стайка, стрелбище. И казва, ще го продавам за 160 евра, тази цена ме устройва за тотален основен ремонт. Стрелбище. И сега, стрелбище е скъп квартал. Да. Не мога да го успорим. Да. Хубав квартал. Няма предлагане. ЕПК, нали, окей. Разумно. Няма никакво предлагане за 3-стайни хубави апартамент. Пак можеш да го преустроиш и в 4-стайни, нали, евентуално. И се явява един друг съсед и казва, ей, дам ти ги.
аз съм на вид, купувам го. 160-160, устройваме. Да. Иска да го купи за негов роднина. В блока живее брокера Хикс, който каза, ти лут ли си? Как ще уйдеш за толкс? Кое бе? Това е 200 000 евро всеки ден. Обявява се 22-а година лятото, когато знаете много добре как бяха сделките, да. Бяха в космоса, каквото и си говорим в момента, да. Имаше леко забавяне, сега леко живват пак нещата. Да. По мое виждане. Да, по нашо също. Така, от лятото на 22-а до Коледа, нито един оглед. Какво стана накрая? След 8 месеца гледане, оня ден го продадаха апартамента на съседа за 160 евро. Не, ми е нормално. А можеше вече да е похарчил парите човек. Аз в епизодите имам интервю с продавач, който една година се продава имота и прави няколко стотин огледа и не може да си продаде имота. Как прави няколко стотин огледа, човек? Той е 40% на цене. Няколко стотин първи огледа. Повторен оглед няма и брокера не му се обажа да му каже, обратна връзка, то не нещо. Се случват нещата, хората казват, че ти си луд. Развеш? Никой не му според казва. Мен са му казали и той не е взел никакви мерки. Не, човека си иска да излезе на пазара. Изгледай го, ще е много интересно. Излиза на пазара, пуска си имота за реклама, в смисъл, преди го пусни в реклама, си вика лицензиран оценител от банка. Да. Защото той не знае каква му е цената, не знае как си определи цената и вика лицензиран оценител от банка. И банката му казва цената хикс. Тя е, както казва, той е примерно 30-40% над реалната цена. И той се го пуска самичък и казва 20 секунди след като качих обявата, телефона гръмна. И след това, нали, пича вика, видях, че няма да се правя самичък и реших да си потърса брокер. Взех си брокер, ексклузивно, нали, така. Както моря да. Да, не сме, агенцията не сме споменали, обаче е една от тия великаните, които са от време оно на пазара. Да. И пича вика, взех си брокер. И вика, продължих брокера направи примерно стотина огледа. И вика, нямам обратна връзка от него. Аз вика, го питам, абе, какво става сега? Какво казват хората? Казват ли, не казват ли? Брокер ли? Прави 100 огледа и продължава. И брокер се съгласява с оценката на оценителя и не му казва нищо, развеш. Не му казва, примерно, да го фане за ръчичка да му каже, ела, ще направим огледа на апартаменти, които са на същата цена, да виж спрямо конкуренцията къде си, да. И да ми кажеш дали наистина това ти е цената. Защото сега като не вярваш на мен, ела повярвай на пазара. Даре, обаче, даре, ама, този интерес... Брокер не е бил убеден според мен и той е взел този брокер, защото му е бил удобен. Не, според мен е брокера. Му кажа, брокера отишъл. Брокера е бил слаб, бе, брат. Човека иска да си вярва в собствената лъжа. Брокера е много хитър. Аз веднага ти казвам, той е такъв брокер. Аз това ви обяснявам. Когато аз разпиша ексклюзив и идват при мен клиенти, които искат да ми разпишат ексклюзив и аз им отказвам, ако те не са съгласни с моите условия, защото аз също поемам отговорност с този ексклюзив. Моето име, моята фирма, моя маркетинг, моите средства, които ще инвестирам, време, усилия, аз също поемам ангажимент. Тоя брокер, лисицата мръсна, 100% каква му е била схемата. Той не го интересува да дава обратна връзка, да сваля цена или пък каквото и да е било. Той сигурно е натрупал от тия 100 човека, 50 човека са били частни лица. Мичи той с тия частни лица е изключил още 50 сделки. Той е взел 50 комисионни. За какво му е да продава? Да, за какво му е да продаде има... имота? Че той имота му генерира интерес. Той е набирателно. Явно, да, явно има. И тук има някакви скрити неща. Защото щом този имот генерира такъв интерес, или е много слаб брокера да не може да направи топ презентация и да направи втората крачка, да се депозира имота и да се предложи цена. Добре. Или има нещо скрито. Не, района е. Много с ограничено да предлагане, което аз поне знам... Нещо е имало като влезеш вътре, заради това. Аз поне знам кой район, беше много ограничено там предлагането. И сега това ти като го изкараш, със едно да изкараш в Иван Вазов двустаен апартамент, знаеш много добре какво ще стане. Да, ще те пръснат, да, пести на врага го пусни, ще те пръснат да ти звънат, защото просто няма то хората няма. Търсят. И там те искат да видят като нова оферта. Обаче реалността е груба. И аз ви го казвам от гледна точка на сметки. Както и да гледаш един имот, в крайна сметка. Изключваме тия хора, които правят емоционалните сделки за собствено ползване. Да. В крайна сметка ти трябва да го обърнеш в адекватно количество найми. И сега този човек конкретно му бяха дали, ако не се лъжи оценка, 190 евро банкерите, а пълни безумци, да ми сърдат колкото искат, а реалната му стойност на имота примерно е била 140. Да. Продаваема, да. Която дори ако го купиш за инвестиция за найми, 20 години да го даш под найем, той ще се избие, нали... Говориме за 50 евро разлика на такъв апартамент. Чайте малко, да искам аз пък нещо друго да питам, защото аз пък не мога да съглася с вас, ще ви кажа, що не мога повярвам аз, че имота е с 40% над пазара и са влезли 100 частни лица,
Ако са правени изобщо 100 да. Огледа, което не може и да е така. Няма предлагане в района. Добре, над 200. Да, година. Чакай, чакай, малко, секунда, секунда малко. Това оказва частното лице продавача. Да. Обаче брокера не му е дал обратна връзка. В смисъл, той откъде знаеш са над 200? Знаеш ли? И второ, откъде знаеш са частни лица, аз мога да заключа не, абсолютно моментално. Най-вероятно 90% са колеги, които са го ползвали за патерица, този буклук, за да продадат нормални имоти. И съответно, какво? Еми да. Тъй, че аз съм уверен, че частни лица проблема на този имот беше, няма толкова прост човек да... Проблема на този имот беше, че е двустаен, обаче от хола бяха отцепени 6 квадратни метра и беше направена една много малка детска спалня. Ами на за тристаен. И беше ценообразуван на тристаен. И ти виждаш тристаен, виждаш примерно разумна цена за тристаен. Така, нещо скрито е имало, което... И Юруш, отиваш да видиш тристаения и виждаш, нали, че ако се вкараш детето да живее в тази спалня, то ще остане завинаги 1,20. Аз не мога да разбера тия брокери. Бахте, моята стая не беше толкова смешна. Аз не мога да разбера тия брокери, които не дават информация предварително. Добре, звъни ти човек, обясни му. Искам сега, няма проблем, ще ви организирам, оглед, искам да ви обясня. Това стои така, това ако е така. Ако не ви хареса, да не си губим ако времето. Ако от снимките не става ясно, нека да ви обясня. Някакси е така. Хоре, ма виж, то приравняват всички брокери до себе, защото видимо, нали, ви сте брокери, които имат резултати. Приемете, че той е някой, който няма никакви резултати, наведене, дори в силния пазар. А този и той човек взима няма ли да дежа, брат? Няма ли ментор, няма ли менеджер, който да му ако каже. Ако някой от тия младите брокери, примерно това момче на 19 години, където го споменава. Той ако дори ако ми каже, че има повече от 10 огледа на един имот. И той ако гледа и няма подкаст, ще открадне нещо, разбираш. Ако иска да е в бизнеса утре, и като казвам утре имам пред 25 години. Давай ничо, ама ти сам знаеш колко, в началото си говорихме с тея колко много хора влизат, защото са чули, че са варят по 5-10 бона на месец. И иска да хори като бандени с сакенцето. Да. Казва ама... да хоря на дискотека, да пръскам, ще правя код трябва. На мене да, ама ти се ражда да за 4. Ти трябва да даваш отчет на своя менеджер и да искаш съвети. Моите всички брокери постоянно ме питат. Това какво означава? Реакцията на този клиент какво означава? Договорката, която съм направил, какво означава? Те ме питат постоянно. Аз как да му реагирам? Да, човека, ама ти имаш сито, когато влизат при тебе. Да. А масовката влиза, както казаха в един от другите серии, по джапан кют спирката. И то нищо не става. Абсолютен факт. Разбираш ли? То нищо не става. На мен са ми звъняли такива олигофрени от такива огромни агенции, които познавам менеджерите и знам, че са свестни хора и после се виждам с менеджерите им казвам, пичове. Кюфтета ли имахте на очите, като го назначахте това, бе? Той е тотален олигофрен, аз ще го изгоня от моя имот. Имахме един колега, който шегата на страна, това за джапанките. Човека си ходеше с, наистина с джапанки, с касигащи камуфлажни, да, с немска овчарка и с нож. Чакай малко. На оглед идва с немска овчарка. Връзва с немската овчарка пред блока. И се качвам. Е, това е много проведено на къща с кръвта, дето е била по мазето. Да. Е, там е трябва да... Бер Грилс е човек, разбираш. Аз може да имам такава... И с ножа. Имам с такава сделка с две красиви девойки, дано да ме гледат мои купувачки. Отиваме на оглед. 2 часа ли? То, ако е она работа, пак не издържа 2 часа. Идват и отиваме на оглед. И те са били до сега с мене на доста огледи. Нали, познават, нали... схемата ми на работа, аз им се карам, искам да не закъснявате, защото нали, това са мои колеги и ви ми уронвате авторитета. Аз съм направил график, нали, съобразявайте се с работното време на клиенти и на колегите. Отиваме да гледаме един апартамент и само в далечината виждаме брокер. Аз му звъня, чудя се къде е брокер, той ми маха с едни скъсани дънки, ама те са толкова скъсани тези дънки, че то няма плат. Той има само... Че може да правиш секс с това, без само кожа, ама това ама е само... Ама яйцата висяха ли? Само ли? Косми. И вървим и те я викат, абе, сигурен ли си, че той е някакъв брокер, защото той прилича на някакъв мошенник? А на продажба платим 4-5 евра комисионна. Купихме и двата апартамента от него и направихме сделка с момчето. Добре ли? Да, но си е купил дънки. Не знам какво си е купил, обаче беше компетентен. И аз дарах му съвет, нали, компетентен си. Вземи си нови дънки, брат. Да, спечелваш доверието, когато почнеш да говориш. Да. Но някои хора не ти дадат шанс да говориш. Да. Така че... Има и обратни случаи. Аз знаеш какви случаи имам такива. Излизат изтупани, добре облечени. С трите букви агенцията ли? Не само с трите букви агенцията. Защото там съм срещал подобни не, неща. Не, много изтупани, нагласени. На 300 секунда започва да се саморазрушава себе си. Разбираш? Аз само седа и го слушам как от 300 секунда нататък. Той вече сам се сипва, аз няма смисъл да се пазара с него или да му говоря. Той сам сваля цена. Просто
Това е основният проблем на хората, че приемат първо по това кой как е облечен, за да решат дали да работят с него. И в последствие... Те и с имотите. Значи те виждат имота и базират преговорите на базата в какво състояние е имота. Масовото мислене е, ако имота е за ремонт, мога да сваля много от цената. Да. Ако имота е много луксозен, не мога да сваля много от цената. Ако е инвеститор и продава ново строителство, той не е склонен на коментар, освен ако не му изкарам кеш пари или сме няколко човек. Значи много е важно да разберем, че всички тези преговори, които водим, са в съответствие от това в какво състояние е човека, дали той в момента, защото дори и самия инвеститор чака материал, чака да му пристигне желязото, трябват му готови пари, той е склонен на преговори. Самия клиент, той може да му е за ремонт апартамента, ама той може да има още 3 апартамента, той може да му е наследствен. Той не е дал една стотинка, готов е да направи коментар. В следващия момент той го е купил този апартамент, дължи данък печалба, нали, не са минали 3 години, той не е склонен на коментар. Не трябва да изхождаш от това, апартаментът е луксозен, ама само на снимки един професионалист като тебе веднага казва, това от IKEA, това шкафче е 132 лева, това тук е 18 лева. Не трябва да изхождаш от това и ти не си длъжен да бъдеш специалист. Найми човек, който да се грижи за твоите интереси. Ема то лошото лице на брокерите се отразява точно в това, че много хора, аз изключвам себе си, защото аз съм, нали, от всичките страни минал, да. Но масовия купувач, неговото мнение за брокера се формира на това какво разбира. И сега, аз ако съм ти купувач и ме заведеш в един апартамент и кажеш, това е 5 евра, и аз нищо не разбирам и гледам мебелите и викам, а добре са мебелите, няма проблеми. Да, ма ти ако, да, ако, ти ако имаш 5 евра на квадрат комисион, 5 евра на квадрат да, ти малко от малко ще разбираш. Аз съм забелязал, че хората с големите бюджети са много претенциозни. Аз съм стоял един абсорбатор и съм палил хартишки отдолу, защото човека иска да види дали то абсорбатор ще... Дърпа. Да, наистина. Не на 100%, но има запознати като цяло. Да, има хора, които си имат претенциите, особено като имат пари. Но трябва да правиш разлика между претенции и това да разбират колко път. Не, да. Да, то е. Защото аз имам хора, които им показвам, примерно, в мои апартаменти, които съм правил врати, и те викат. О, та врата много добре бладисана. Тя, примерно, HPL покритие, което, нали, не е бладисано. Да, да. Седи и гледа един паркет, който е ламинат и вика, много хубава три слойка си сложил тук. Пък то си е ламинат. И не могат да правят разлика. Да. И не е важно да правят разлика. Да. Крайният клиент. Важно е вие да могат да правите тази разлика, да знаете. Като го водиш на оглед, да му кажеш, да, апартамента е за ремонт, старе, обаче виж, важното е. Примерно имаш трангове, ело инсталация с мен, например, при 10 години, покрив е направен, някакви такива неща, които клиента няма ги види иначе. Аз пък мога да кажа нещо друго, защото много хора и много брокери, които ще слушат, ще се подхлъзнат точно по това, и съм го забелявал много в практиката си, много брокери наблягат на техническата грамотност като характеристика за това да си добър брокер. И пропускат нуждите на клиента. Точно така, е доказано в... поне от моята практика и така като съм комуникирал, че топ брокерите обикновено не са възможно най-технически подготвените, а тези, които комуникират по най-правилен начин с клиента, най-добре им е комуникацията. Много зависи какъв е клиента. Знаеш ли колко пъти е имало случаи, дори сигурно и при тебе има такъв случай, брокери, които на практика са абсолютно нов брокер, обаче с много голям ентусиазъм да работи и да свърши работа за клиента, има много по-добри резултати от тия, които наблягат на това да щупят клиента от технически характеристики, штрангове, полипропилен, ма 1.5, ма не знам си кой начин. В този момент пак свеждам той, че покупката на имот в 90% от случаите е сведена до социален емоционален акт. Така че... Има едно много важно нещо обаче в търговията. Трябва за мен да като принцип. Трябва да има базово... Зависи, нали, купувач, зависи купувач, за мен е... на него не мога да му продавам емоции. Разбираш, той идва. Той не е масовия купувач. Аз нямам емоции. Да. По принцип. На него не мога. Аз също продавам по същия начин. Но аз се напасвам спрямо клиента. Когато говорим за семейство с три деца, каквито са масово, аз продавам големи имоти, продавам имоти на семейства с деца, защото те имат необходимост да купят голям имот. Аз знам, че ще направя голяма сделка, защото те нямат избор да купят малък имот. И аз мога да им продавам именно емоциите, как децата ще играят тук, двора, нали, пентхауса.
При него, когато е инвестиционен клиент, аз трябва да му говоря само с статистики, защото той си калкулира постоянно какъв разход, какво може да направи, колко ще са разходите, ако го отдава под след наем. Да. Не, знаеш ли защо е важно да си технически грамотен горе-долу? Защото за мен е най-важният принцип горе-долу, казвам. Вие не може никога да сте без да се засягате грамотни, колкото един строител или дори колкото един инвеститор, който е... Нали, вие ги продавате имотите, а ние трябва да вложим в тях ремонт, обзавеждане и така нататък. Идеята да върват комуникационните знания, търговските умения и тия познания да си предпазиш клиента от лоша сграда и от лоша сделка. Да. Които аз съм виждал ваши колеги, които предлагат имоти в сгради, които аз я виждам от 50 метра сградата. Има конструктивни проблеми. Невероятен проблем с хидроизолацията. Невероятен. Аз го виждам от 50 метра. Да. Клиента влиза вътре и вика супер. И подлъгани от това, и че брокеру... са добри нали, като комуникация, забиват клиента там и после клиентите бедстват. И сега важното от цялата работа като търговия за мен лично, тъй като аз работя на корпоративно ниво основно в моята професия, е дълготрайни връзки. Естествено. Аз примерно в момента вече съм решил, че за моите имоти ще има само един продавач брокер. Въобще не ме интересува кой ще дойде, ще ми сваля звезди от небето. Това, което си говорихме с тебе. Да. Тоест, на входа, аз от тук нататък, точно. Аз съм склонен да купувам с 2, не с 20, с 200. Да. Всеки мога да ми звънне. Знаят ми страницата. В моята фейсбук страница е написан моят личен телефон. Две колежки ме питаха за тебе. Хубави ли бяха? Ми, разумни. Да се обажат, ако имат интересни предложения, ще си говорим. Не бяха кофти предложенията, но не ставаше въпрос за не ставаше въпрос за ако е за коли, може също. Идеята е, че аз лично гледам на всяко едно нещо дългосрочно. И ще ти кажа, ти ми споменаваш, че продаваш скъпи имоти. Да. Аз съм продавал сега скъп имот на човек, няма да споменавам кой, но профилът му е много виш менеджмент. Много хай-енд клиент. Аз искам дълготрайно взаимоотношение с този човек. Тук нататък. Склонен съм да му се действам. Ще ти изпрата човек, който ти сложи термопомпата. Ще изпрата човек, който да ти го обзаведе. Аз ще ти достава това. Той ще ти достави и това. Са ти цени. Ти ще ползваш моите цени. Разбираш, защото тя отива и казва, искам да си поръчам гаражна врата и каква си. И те и отсичат главата по три. След което аз викам една от най-добрите фирми, тя ползвайки моите цена, вика, ми тя е наполовина. Така е. Същото нещо, наполовина. Така е. И дори тия хора, те оценяват много добре парите и знаят за какво да харчат и за какво да не харчат. Идеята е, че ти като брокер, ако се зададеш добро, дълготрайно взаимоотношение с този човек, примерно тази жена, в последствие ще каже, знаеш какво, аз трябва да купа за моите деца апартамент. Защото те го правят. Те са това поколение. Или ще ти препоръчат. И ще ти каже, знаеш какво, намери ми, аз разчитам на тебе, вярвам ти, намери ми сгради, които са без проблем, искам си събера там децата, да имат апартаменти, или имам тук едни хикс пари, които съм взел от бонуси, от нещо си, искам да ги вкарам в имоти, искам да ми купиш нещо разумно, което да не си загубва парите, но всеки месец да капа от него. И това е много важно. Повечето брокери, аз затова го казвам на хората, внимателно си подбират брокерите. Защото Господ е създал хората от кал, а голяма част от брокерите от уш на кал, за съжаление. И то е гадно. Подбирайки правилно брокера, може да те спаси от проблемна сделка. Мене, моя брокер ме вади от сделка близо 1 милион лева щях да загруба. Близо 1 милион лева и щях да трябва да съда продавача. Щях да го осъда, говорих си с моят адвокат, може би за около 8-10 години, какво ще стане с тия пари през това време? Да, ще е хазо. 1 милион лева. Да си... Махаме им отдалеч. Чао се. Моя брокер ме спаси, защото разбрах, че има в сградата проблем. Заведе ме при човек, който ми обясни проблема и ме вкара в сградата и ми показа проблемното място. Аз технически грамотния. Не го беше видял? Не го бях видял и нямаше как да го видя. Защото го бяха прикрили прекрасно продавачите. Какво беше има... проблема, че ми стана интересно? Проблем с комуникацията на цялата сграда. Цялата комуникация на сградата, вода, ток и така нататък, минаваше през чужд имот. И ако тока можеше да го оправиме, за да оправиме водата, трябваше да разрушиме половината имот. А той беше полуготов. Да, ужас. И щях да си удара едно милионче като пич. Опа. И да викам, его Асен е готов. Ето го милиончето, милиончето работи за него. И тогава пропадаш. И за това трябва да си търсиш дълготрайно взаимоотношение с брокерите. И на мен много ми се обиждат. И такива по-известни ваши колеги, дето ги дават и по телевизията и викат, ти нали, много ни критикуваш. Не, пичове. Аз съм склонен да работя с хора, които искат да ме предпазат, за да мога аз да ги пазя и да им плащам. И съм склонен да го правя постоянно и го правя всяка година. Нали, всички брокери, които са работили с мен, знаят. Съвсем няма проблеми с документите, няма проблеми с сградите и няма проблеми с комисионните. И всичко се договаря.
И всичко се договаря. Това... Няма цена, която да е аз към 500 евро, това е. Това беше оправи много добро. Това беше, това беше много добра реклама. Издрежи го и го пусни в TikTok. Това е комисионно. 500 хиляди. Да. Пичуе, понеже Асен, докато говоря, аз тук на фон се прозях вече 7365. Пия води, моди, обаче не се случват нещата. Искате ли финални думи да затваряме? Ми финалните думи... Става много добър епизод на подкаста. Финалните думи... Супер много макев. Нямам търпение да седна срещу люзър да го изгем. Малко преди да публикувате една обява, независимо дали сте брокер, независимо дали сте частно лице, разгледайте не само във вашия район, разгледайте най-големите фирми, разгледайте как да си направите снимките, разгледайте как да си напишете описанието грамотно, използвайте някой ваш приятел, учител, ако вие нямате необходимата грамотност по български език. Направете си снимки, платете си за професионални фотографии, не взима чак толкова скъпо. Да. Използвайте всички възможности да се представите по най-добрия начин на пазара. И тогава излезте на пазара. Не бързайте да излезете на пазара. Независимо колко бързате да продадете, в каква ситуация се, не показвайте това нещо, защото хиените ще ви изядат. Бъдете еманципирани, бъдете уверени в вашата стойност на имота. Тогава, когато направите пазарен анализ, човека си е платил за една оценка, примерно на Нейчо, поискайте второ мнение. Не взимайте всичко за релевантно, но го взимайте за чисто, за чиста монета. Изберете един човек да ви рекламира имота. Не го рекламирайте сами. Ако сте решили сам, подгответе се много добре. Пригответе се не само да го рекламирате много добре и да го презентирате, пригответе се за това да можете да се справите с въздръжения и има достатъчно статии във форуми и така нататък. И да ви копират обявата 1700 пъти. Бъдете, да, бъдете готови вашата обява да бъде копирана, да бъде открадната, да се карате с такива хора, да защитите вашия имот. И вашия труд. И тогава започнете да го продавате. Не бързайте, пазара няма да избяга, клиенти има много, каквото и да пишат по статиите, имаме, аз съм сигурен тук, ние тримата, имаме по едни такива списъци с купувачи за имоти, за всички квартали, за всякакви имоти, във всякакво състояние, за всякакви бюджети. Така че това, което искам от хората е да не бързат, за да може после да не се оплакват. Абе, да бързат, ако имат да продават 40-50 имота, ако имат един имот, брат, да простискат. Епизодът беше готин. Ние събрахме да се смеем, да бъде весело такова. Накрая виж пак по брокерски си го завъртяхме. Трябва да има добавена стоеност за хората. Това... Мене ме интересува само, минахме ли над 2 часа и 15 минути. Ужас. Значи победихме. Ужас. Никой няма го гледа този подкаст, дай да си ходим. Ами, майка ми и жена ми не го гледат. Така че, предния път пускам се с Митко Калайджиев тук и аз, защото вкъщи сега си ги предсъквам и той вика, аз вика, бас плащам, вика, че жена ти вика не го гледа подкаста. И жена ми в това време минава. И това не са не го гледа. Естествено. Брат, между другото, аз като правих моите клипчета, те бяха много къси 5 минути, ние гледах в 5 минути, защото подкастът им право ма се сипваш. И мене ма се сипва. Обаче лошото беше, че жена ми ги гледа и само ми търси косури. Вика, Мария човек, един път ни кажа, браво ти. Тошко, аз се радвам, ама ти сега не го кажеш, той не го кажеш, да вика, мек. Не, може, не можем да кажем всичко. Да. Майтап, бе. Въпреки, че си правим майтап, нали, тук с хората и с колегите, нали, много е важно. Да им, на хората все пак да им даваме нещо полезно. Аз затова всеки път им казвам. Има няколко дребни неща, които тази серия беше важна. Това, което ти каза. Подбирайте си правилно как да си изкарате имота на пазара. Най-важното нещо е това, което ти не спомена. Ако имате имот за ремонт, по-добре го изчистете, което сто пъти го уговориме. Излъскайте го, изчистен. Никой няма да ползва на баба ви старите мебели. И го дайте да го продават само единствено хора, като тези стоящи тук или други, които си залагат парите там, където има местата. Тоест, освен да търгуват с имоти като брокери и те да инвестират. Ето ви строител, ето ви инвеститор, ето ви хазяин. Тея хора трябва да могат самите да си сложат техните пари в този бизнес и на тях могат да разчитат. А ако сте млад брокер на 19 или 20 години, си търсете само такива ментори.
Не някакви фусили на по 100 години, дето вече са ако... намазали филиите, изкарали са парите и викат, давай, моето момче. И ако гледаш давай, подкаста давай. Посред бял ден, си брокер на 19, значи губиш си време, да. Голяма града. Да. Голяма града. Само в колата, докато караш, мога да слушаш подкаст. Да, това да, е. Да, да, да. Аре, тайм аут. Като ко водиш, това ли беше твоята финална реплика? Да, стига им толкова за този път. Еми, аз мисля, че не мога да... Да. Между другото, преди малко направих една снимка, защото срещу мен има три камери и аз гледам сега и се чуя, кое ми е общия план. Четири. Три са насочени към мен, една е насочена към вас. Тя тая очевидно не ми е общия план, обаче викам, коя ми е общия план. Тя едната е за OnlyFans, бе, брат. Нечо, моля те, кажи ми, че и това не си опуснал. Познал си TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Вече верно ставаш като тея модните простутки. Имам Patreon, имам и OnlyFans. А, още един последен съвет искам да дам преди да затворим. За брокерите. Не ставайте като имотни проститутки. Да работите в една агенция, втора агенция, третя агенция, четвърта агенция. Трагедия, трагедия. Защото по този начин вие сваляте вашето реноме. Направете необходимите компромиси, развийте се правилно, вземете максималното от ноу-хау, което дава вашата агенция като стойност. Вземете максимум от контактите, които изграждате. Дайте повече време и тогава применете напред. Брокер номад. Когато си брокер номад или... Брокер олигофрен. Брокер скитник или сам съм си рекърд. Имотна простутка, тя е работила в 6 агенции и си качва снимка, поне си 3-те снимките от Фейсбук. Днеска съм в Ера, утре съм в Home to You, после съм в Адрес. Не изглежда скъпо, изглежда ефтино. Еми, аз искам да кажа. Искам да кажа нещо мъдро, обаче мисля, че няма да мога. Поради тази причина ще завърша с една сентенция, с която вече завършвам 5-10 епизода. Не знам, Стоян ще каже, аз всеки път я казвам. Качеството на човек зависи от количеството несигурност, с което може да живее комфортно. Очаквайте следващия епизод.